16 глава. Мисля, алао, че по-светлото дърво ми харесва повече, каза Лазарус сравнително рано същия следобед. С инкрустацията от слонова кост. Двамата с мистър Кърк, майстора на пиена, бяха в кабинета му. Мистър Кърк беше донесъл със себе си половин дозина различни дървени мостри, всяка от тях с изкусна декорация. Лазарус прокара дланта си по мострата, която бе избрал. Изглеждаше женствена, без да е с твърде много орнаменти. Като темперанс. Много добър избор, милорд. Мистър Кърк подреди мострите си в специално съндъче. Мисля, че имаме едно такова почти завършено. Да ви го доставя ли след две седмици? Не. За подарък е. Ще ви дам адреса, на който да го доставите. Както пожелаете, милорд. Кърк се поклони, отстъпвайки раболепно към изхода. Лазарус се облегна назад в стола си, чувствайки се странно лек, почти безгрижен. Беше правил подаръци на други жени, като заплащане в замяна на услуги, които му бяха правили, но никога не си бе правил труда да избира лично подарък. Честно казано, тогава нямаше значение, нито за него, нито за съответната жена. Тя приемаше накитите и скъпоценностите, които получаваше от него, като един вид застраховка срещу неизбежния момент, когато щяха да се разделят, нещо, което лесно можеше да размени за пари в брой. Надяваше се, че Темперанс ще приеме подаръка му в по-дългосрочна светлина, че може би един ден тяхната връзка щеше да се превърне в. Замечтаните му мисли бяха прекъснати от повторното отваряне на вратата на кабинета му. Лазарус вдигна поглед и за миг се зачуди дали мисълта му за Темперанс я бе материализирала по някакъв начин в дома му. Той стана. Темперанс, какво правиш тук? Аз. Тя се огледа в кабинета му, сякаш замаяна. Аз. Реших да те посетя. Веждите му се смръщиха. Добре ли си? Да, отлично. Долната й устна обаче трепереше. Защо го лъжеше? Искаш ли да седнеш? Ще позвъня да ни донесат вино. Не. Тя се спусна към него. Не, моля те, не викай никого. Просто исках да бъда с теб. Лицето й бе бледо. Широкополата шапка, която държеше в ръката си, падна на пода, докато се приближаваше към него. Как дойде до тук? Попита той. Пеша, каза тя, останала без дъх. От Сейнт Джайлс. Той поклати глава. Темперанс, трябва да ми кажеш какво се е случило. Аз? Не. Тя взе лицето му между дланите си. Не искам. Не искам да мисля за това поне за малко. Не искам да мисля за нищо. И тя придърпа главата му надолу и го целуна. Устата й отчаяно се стремеше към неговата, не меко и изкушаващо, а горещо и гладно. Тялото му реагира, сякаш бе дресирано да служи на нея и само на нея. В следващия миг ръцете му я обгръщаха, а езикът му бе вече в устата й. Тя изпъшка от задоволство изпод устните му, докато го я притискаше към бюрото. Ръцете му хванаха полите й, навивайки ги нагоре, въпреки че разумът му крещеше, че вратата на кабинета му няма резе. Проклятие! Той откъсна устата си от нейната, понасяйки я на ръце. Бързо я изнесе от кабинета, подмина стреснатия економ и се изкачи нагоре по стълбите към спалнята си. Смол бе вътре, когато Лазарус отвори вратата с ритник. Вън, каза той с глас, който нямаше нищо общо с неговия. Камериерът мълчаливо изчезна. Лазарус положи Темперанс на леглото си и понечи да легне до нея. Не, каза тя, останала без дъх. Той замръзна, втренчил поглед в нея. Искам. Тя облиза устните си. Искам да го направим по твоя начин. Въпреки завуалираните й думи, той моментално разбра какво има предвид тя. Животинско желание избухна в него, втвърдявайки члена му до болка, свивайки топките му. Мили Боже, да. За секунда той почти обезумя само от представата за това. Можеше да я има по начина, който най-много му харесваше. Тя го искаше. Но една малка частица от него отстъпи назад, клатайки неодобрително глава. Темперанс бе различна. Не можеше да се възползва от нея по този начин. Сигурна ли си? Настоя той. Да. Той се наведе над нея като ястреб, заграждащ плячката си, преди да се нахвърли върху нея.
Трябва да си сигурна. Щом веднъж преминем определена граница, няма да мога да се върна назад. И ти няма да можеш да ме накараш. Тя преглътна и едва тогава успя да проговори. Моля те. Искам да знам какво правиш. Искам да го почувствам. Той се загледа в нея още малко, опитвайки се да прочете мислите й, преди да стане от леглото. Ръцете му трепереха. Много добре. Той отстъпи назад, страхувайки се да я докосне. Страхувайки се да не загуби контрол. Съблечи се. Тя си пое рязко дъх, а бузите й порозовяха. Ръцете й обаче започнаха да развързват връзките на корсета. Той я наблюдаваше, докато собствените му пръсти се свиваха конвулсивно, а тя сваляше корсета, полата и обувките си. Когато протегна тънкия си крак напред и бавно започна да навива надолу чорапа си, той си помисли, че тя си играе с него. Когато грациозно свали през главата си долната си риза и я хвърли на пода, вече го знаеше. Тя се пресегна и свали фуркетите от косата си, бухвайки я и прокарвайки пръсти през кадриците си. Тя седеше в леглото му, чисто гола, гърдите й бяха вирнати и горди, а краката й – кръстосани. И просто го гледаше, чакайки какво ще е следващото му нареждане. Той преглътна. Господи! Можеше ли да го направи? Но тя го бе поискала. Бе го помолила. Той се извърна, преди да размисли, и бързо прекоси стаята до шкафа с чекмеджетата. В най-горното имаше купчина прилежно сгънати шалчета. Той грабна няколко и се върна при леглото. «Легни», каза той дрезгаво. Тя се подчини, вдигайки ръце над главата си, без да я подканя. Той завърза китките и за горната рамка на леглото, опитвайки се да държи очите си далеч от гърдите й, които се бяха повдигнали заради опънатите й назад ръце. Далечи от разтворената й уста. Разтвори краката си. Тя разтвори бедрата си, разкрачвайки се широко, защото леглото му не бе никак тясно, и той завърза всеки от глезените й към колоните в долния край. Изправи се, гледайки я, докато държеше последния шал в ръцете си. Тя бе като пиршество за божество. Тялото й розовееше и белееше на фона на зелено-кафявата покривка върху леглото му, дългата й копринена коса бе разпиляна върху възглавницата му. В очите й нямаше страх, но се бяха разширили. Той пристъпи към горния край на леглото, прокарвайки шалчето през пръстите си. А сега ще ти завържа очите. Звезда, звезда, звезда. Темперанс не откъсваше очи от Кер, докато той се навеждаше над нея с шала в ръце. Лицето му бе сериозно, чувствените му устни, стиснати от напрежение, а сапфирените му очи бяха станали почти черни. Тя знаеше, че би трябвало да изпитва страх, но вместо това я изпълваше само очакване. Изкусително очакване. Той постави мекия плат върху очите и всичко почерня. Тя се заслуша в шума от собственото си дишане, което някак си бе станало по-силно, докато Ало усещаше Ало как той завързва здраво шала. Ръцете му я пуснаха и тя наведе глава, вслушвайки се в движенията му. Сякаш бе заобиколил и бе застанал в долния край на леглото, но сега не се движеше. Тя нервно опипа резбата по таблата на леглото. Какво ли правеше? Какво ли чакаше? Бедрата й бяха широко разтворени и повеят на въздуха охлаждаше най-интимната й плът. Толкова си прекрасна. Гласът му дойде някъде отляво съвсем близо до нея и тя се стресна. Ше-ше-ше-те, прошепна той и тя усети нещо, върха на пръста му. Да докосва лявото й рамо. Докосването бе толкова леко, че тя дори не бе сигурна, че го е почувствала наистина. Кожата ти е като копринено кадифе, каза той съвсем близо до ухото и прокара върха на пръста си надолу към гърдата й, очертавайки бавен кръг. Перлено розова, толкова нежна, толкова сладка. Той отдръпна върха на пръста си от кожата и за секунда тя не го усещаше никъде по себе си. И след това нещо влажно докосна зърното й. Изненадано тя рязко си пое въздух. Беше езикът му, трябваше да е той, но това бе единствената част от тялото му, която я докосваше. Започна да описва кръг около зърното и след това го лови в устата си, засмуквайки го. Тръпки пробягаха от зърното и чак до центъра й. Тя се заизвива, напълно лишена от разумна мисъл в главата си, но шаловете, с които бе завързана, и пречеха да се движи много. Трябваше просто да чака и да се подчини на неговите ласки.
да се подчини на онова, което той искаше да направи след това. Каква бе тази притегателна сила? Този безпомощен купнеж, това тревожно очакване? Изведнъж той пусна зърното и тя усети повея на хладния въздух върху влажната си кожа. Потрепери и двете и зърна штръкнаха. Толкова сладка. Прошепна той и тя усети дъха му върху корема си. Леглото между разкрачените и крака поддаде надолу и тя осъзна, че той сигурно бе там, седейки или лежейки, толкова близо до мястото, където бе избила издайническата й влага. Настъпи миг тишина и тя си представи, че той просто я гледа, изложена на показ и очакваща. Стана още по-влажна. Чудя се. Върхът на пръста му докосна леко кожата точно зад дясното й коляно. Дали си сладка навсякъде? Тя се задъха, когато докосването му продължи нагоре по бедрото й, деликатно, без да бърза. Дали да опитам? Попита той нехайно. Тя прехапа устната си, опитвайки се да си възстанови дишането. Темперанс? Попита той с дълбок глас. Да опитам ли? Мили Боже, ако шалът вече не бе около очите й, щеше да скрие лицето си. Той искаше тя да му се моли. Може би тук, прошепна той, като докосна леко вътрешните й устни с единия си пръст. Или тук. Направи кръгче той около клитора й. Моля те, задави се тя. Извинявай, каза възпитано той, докато пръстът му продължаваше леко, твърде леко, да я докосва, каза ли нещо? Моля те, вкуси ме, ахна тя. Разбира се. Каквото пожелаеш. И тя усети езика му, влажен и самоуверени, слава богу, толкова твърд. Той я ближеше с силни движения. Не изпускаше нито една част от нея, старателно измивайки тръпнещата й, чувствителна плът. Когато той най-накрая стигна до клитора и се притисна към него с плоската част на езика си, тя усети как лудостта я завладява. Заизвива се, задъха се, от устата излязоха нечленоразделни звуци, вътре в нея започна да се надига топлина, която в един миг се втечни и потече по вените й. Гърбът й стана на дъга и безсрамно притисна слабините си към лицето му, търсейки повече, и той й го даде, вкарвайки два пръста в нея, докато езикът му бързо пляскаше връхчето й. Стигаше й, свършена бе, но той не отстъпваше. Той вкара това миниатюрно късче от нея в устата си и смука, докато тя не започна да вие за пощада, а тялото й не се разтърси от експлозиите на наслада. Бе слаба и топла и все още разпъната пред неговите желания. Мисля, каза той с дрезгав и тих глас, чието дихание полъхна срещу влагата й, мисля, че може би вече си готова за мен. Той се надигна от нея и в следващия миг тя усети докосването на бричовете му от вътрешната страна на бедрата си, тежестта на тялото му и очертанията на пениса му. Той бе гладък и твърд, застанал на входа й. Завъртя го във влагата и след това с едно бързо движение го вкара вътре в нея. Тя усети потъването на матрака от двете страни на раменете си, сякаш той се държеше на ръце, изправен над нея. След това устата му пое лявото и зърно, докато тазът му се движеше в спокоен ритъм. Той го вкарваше и изкарваше силно, но без да бърза, сякаш имаше цялото време на света. Сякаш тя бе личната му играчка, с която можеше да се забавлява колкото си иска. Той облиза с език зърното и след това се премести върху другото, докато пенисът му продължаваше да се движи навътре навън, без да спира. Подлудяваше я. Тя се опита да се изправи, но шаловете я спряха. Моля те, изплака тя. Какво? Прошепна той в ухото и подобно на някой сатана. Моля те. Кажи ми. Той целуна ухото й. По-силно. За част от секундата не се случи нищо, след което се чу тихо проклятие. Той се повдигна над нея и с силен тласък влезе навътре в нея, сякаш загубил контрол. Бързо и силно, както тя бе поискала, и чувството бе истинско блаженство. Бяла светлина, гореща и заслепяваща, блесна под клепачите и тя щеше да изкрещи, ако устата й не бе покрита от неговата. Целуваше я дълбоко, докато продължаваше да се блъска в нея, доставяйки си удоволствие чрез нейното тяло. А когато потръпна и спря целувката им, потърквайки лицето си във врата й, тя разбра, че той е открил онова, което търсеше.
Той се тласна още веднъж, и още веднъж, и след това цялата му тежест се отпусна върху нея. Лежаха така за момент, след което той махна превръзката от очите й. Тя примигна срещу сапфирения му поглед. А сега ще ми кажеш ли какво се е случило? Попита той. Звезда, звезда, звезда. Да прави любов с Темперанс по този начин беше като сбъднат сън. Но нещо му бе липсвало. Нещо малко, което го тормозеше в дъното на съзнанието му, и което разбра какво е в мига, в който махна превръзката от очите й. Те бяха очите на Темперанс. Бе искал да се вглежда в златистите звезди в тях, докато се любят. И в същото време тя да се вглежда в неговите очи. Да гледа него. Сега тези необикновени златисти очи избягнаха погледа му. Не знам за какво говориш. Би трябвало да се разгневи на очевидното извъртене, но вместо това го изпълни нежност. Той отметна косата от лицето й. Престани с преструвките, Темперанс. Кажи ми. Тя дръпна китките си. Развържи ме. Той отърка носа си в гузата й. Не и докато не ми кажеш. Тя затвори очи и прошепна. Мери Холп, бебето, което занесох у дома онази нощ, когато се срещнахме, умира. Облегчението се разля в гърдите му. Тя му каза, тя му позволи да пристъпи поне мъничко навътре. Съжалявам. Тя е така мъничка, така слабичка. Трябваше да предположа, че няма да оцелее. Но известно време бе добре и аз се надявах. Лазарус бе притихнал, поемайки болката й. Тя зарида и поклати глава. Тя умира там, в сиропиталището. Не можех да понеса да гледам как се бори за въздух и оставих Нел да се грижи за нея. Всичко е наред. Той вдигна глава, за да я погледне. И така носиш толкова много на раменете си. Не. Лицето й се сви от болка. Не нося достатъчно. Уинтер припадна тази сутрин. Страхувам се, че грижите по сиропиталището го убиват. Изобщо не трябваше да излизам никъде днес. Изобщо не трябваше да идвам тук. Да, може би е трябвало да останеш там, но всеки се нуждае от почивка понякога. Не се притеснявай толкова. Тя просто поклати глава. Замислено я целуна по челото. В гърдите му се надигаше някакво неспокойство, което не можеше точно да определи. Сиропиталището е като затвор за теб. Очите й се разшириха. Какво? Той посегна да развърже шалчетата около китките й. От известно време се чудя защо настояваш да работиш там. Харесва ли ти? Приятно ли ти е да се занимаваш с това? Децата. Без съмнение работата ти там е достойна за възхищение, каза той. Но приятна ли ти е? Тя не отговори и той погледна надолу. Тя се бе втренчила с широко отворени очи. Изглежда, че бе успял да я шокира до такава степен, че не знаеше какво да му отвърне. Харесва ли ти? Попита отново той нежно. Не е важно дали ми харесва, или не. Нима. Да. Да, разбира се, че не е важно. Сиропиталището е благотворителна институция. А благотворителността не е нещо, което на човек трябва да му е приятно. Той се усмихна накриво. В такъв случай няма нищо срамно в това да признаеш, че не ти харесва. Никога не съм се замислила по този въпрос. Естествено, обичам децата. И понякога усещам удовлетворение, когато успеем да намерим добро място за някое от тях. Би трябвало работата там да ми доставя удоволствие, нали? В противен случай не бих ли била чудовище? В гласа й звучеше молба, сякаш сама не можеше да си отговори на този въпрос. Той свира мене. Това какво изпитваш по отношение на сиропиталището и работата ти там, не може да се определи като добро или лошо. То е, каквото е. Ами, има го и разбира се. Не, каза той строго. Кажи ми, без да ме лъжеш или да го извърташ. Не те лъжа. Той се усмихна нежно. Моята малка мъченица, ти лъжеш всеки ден и се опасявам, че лъжеш преди всичко себе си. Не знам какво имаш предвид. Прошепна тя. Нима. За сега той престана да се занимава с шаловете. Изглежда, че не й пречеха чак толкова. Отказваш да признаеш, че обичаш Мери Уитсън или дори мъничката Мери Холп. Виждал съм те да отказваш да докоснеш бебето.
Въздържаш се, отказваш си да почувстваш удоволствие, освен ако не си притисната. Принуждаваш сама себе си да работиш нещо безнадеждно, което те убива, и всичко това заради някакво смешно чувство за недостойност. Ти си най-святата жена, която познавам, и въпреки това се мислиш за грешница. Изведнъж около устата й се образуваха бели линии. Не смей. Задъха се тя. Не смей да ме наричаш светица. Не смей да ми казваш, че не знам какво е грях. Тя наистина беше ядосана, виждаше го. Задърпа яростно шаловете, които още я държаха. Обясни ми, нареди и той. Развържи ме. Не. Ти не ме познаваш. Изкрещя тя. Устата й бе широко отворена, а очите й плуваха в сълзи. Аз не съм добра, не съм светица. Аз трябва да работя в сиропиталището. Той притисна носа си към нейния. Защо? Защото това е добро и правилно дело. И няма никакво значение как се чувствам аз. Търсиш изкупление, нали? Прошепна той. Тя поклати глава, лицето й се бе зачервило, а сълзите се стичаха в разбърканата й коса. Аз не заслужавам. Той се наведе още по-близо, улавяйки лицето й между дланите си. Кажи ми. Тя си пое въздух и затвори очи. Когато съпругът ми умря. Когато Бенджамин умря. Той чакаше търпеливо, докато тя ридаеше. Знаеше, че има нещо в отношенията й с съпруга й. Може би не го бе обичала. Може би дори бе желала смъртта му. Той бе готов да чуе някакво подобно банално признание, но не и онова, което излезе от устата й. Бях с друг мъж. Той примигна. Беше толкова изненадан, че я пусна. Наистина ли? Тя кимна рязко. Той беше. Всъщност няма значение кой беше той, но му позволих да ме съблазни. Бях в дома му, снушавах се с него точно в момента, в който каруцата е прегазила Бенджамин. Прибрах се вкъщи, чудейки се как ще скрия греха си от него, а той вече бе мъртъв. Очите й изведнъж се разтвориха широко. Мъртъв. Той се вгледа в нея за миг, докато постепенно започна да осъзнава нещо ужасно. Изправи се рязко и отиде до бюрото си за малък нож. От колко време познаваше любовника си? Попита той, докато прерязваше шаловете около глезените й. Какво? Тя се свъси объркано. За пръв път бях с него. Какво значение има? Той се изсмя, но смехът му бе горчив. Предполагам значението е в иронията. Първия път, когато си извършила грях, си била наказана прекалено сурово. Той освободи и китките й. Тя се вгледа в него. Не разбираш ли? Това не е просто една грешна постъпка. Не е като да съм яла прекалено много сладки или да съм пожелала бонето на друга жена. Спах с мъж, който не беше съпругът ми. Извърших прелюбодеяние. Внезапно уморен, той въздъхна. И ти очакваш да те нападна заради подобна толкова човешка слабост. Не беше просто слабост. Тя седна и се уви с покривката на леглото. Беше красива, можеше да го каже напълно безпристрастно, най-красивата жена, която някога бе познавал. Аз предадох съпруга си. И себе си, допълни тихо той. Да, и себе си, примигна тя. Съвкуплението е било твоето падение, каза той. Съвкуплението с мъж, който не е бил съпругът ти, е най-ужасното нещо, което си правила в живота си. Да, прошепна тя. Той затвори за миг очите си. Сега му се искаше да не я бе притискал. Никога няма да си простиш, нали? Аз. Тя сякаш занемя от безчувствения начин, по който дефинира дилемата пред нея. Съвкуплението е най-непростимият грях за теб, каза той. И когато реши, че трябва да се само накажеш, ти използва своя най-ужасен грях. Той отвори очи и погледна към нея, така красива, така силна. Изведнъж той осъзна, че тя бе всичко, което би мечтал да бъде една жена, ако някога си бе позволил да мечтае за такова нещо. И в същия миг най-накрая разбра какво бе това чувство в сърцето му. Болка. Тя го бе наранила така дълбоко, сякаш бе забила стрела през гърдите му. Използваме, за да се само накажеш, нали?
Той наблюдаваше, докато по лицето й започна да се изписва осъзнаване на онова, което бе казал, а това го потвърждаваше с по-голяма сигурност от всички думи, които тя можеше да каже. И стрелата се заби още по-дълбоко в гърдите му. Въпреки това той трябваше да й зададе последния въпрос. Би ли съм някога нещо различно от наказание за теб? 17 глава. Наказание ли? Темперанс се втренчи в Кър. Той бе облечен, докато тя бе чисто гола. Не си бе свалил дори връхната дреха, за да прави любов с нея. Почувства се слаба. Бе му признала най-големия си срам, нещо, което не бе споделяла с никой друг, дори с Сайлънс, а той я бе обвинил в... Какво? Не мисля за теб като за наказание, поклати объркано глава тя. Нима. Никога не го бе виждала толкова тих и някак си далечен. Обясни ми тогава внезапното ти желание да те вържа. Тя придърпа покривката на леглото, за да прикрие голите си рамене от погледа му. Аз просто помислих, че е нещо, което харесваш. Беше ми любопитно. Не знам защо го пожелах точно тази вечер. Аз знам. Беше се обърнал с гръб към нея, хванал ръце отзад. Подобно изживяване е унизително за теб, нали? Не. Възкликна тя, без дори да се замисли. Но той не я слушаше. Искаше. Нуждаеше се от секс, но сексът за теб е грях, нали? Най-лошият грях. И единственият начин да се отдадеш на акта беше, като го превърнеш в нещо гнусно. Не. Тя отметна завивките, без да се интересува от голотата си вече. Как изобщо бе възможно той да си помисли, че... Нещо унизително. Той се извърна и я погледна, а тя замръзна, все още оплетена в завивките. Защото в противен случай сексът би бил просто удоволствие. А ти не можеш да допуснеш това да ти се случи. Тя се отпусна бавно назад. Беше ли вярно? Беше ли го използвала по такъв отвратителен начин? За мен не би трябвало да има каквото и да е значение какво чувстваш ти, каза той с лишен от емоции и глас. В крайна сметка самият аз никога досега не съм зачитал емоциите на партньорките си. За да съм напълно честен, никога не съм се интересувал от чувствата им по време на общуването ни. Странното е обаче, че онова, което ти чувстваш, ме интересува. Той замълча, заглеждайки се за момент в ръцете си, и после вдигна очи обратно към нея, лицето му бе открито, тъжно, наранено, примирено. Изразът му накара нещо вътре в гърдите и да се стегне, искаше и се да каже нещо, но не можеше да се пречупи все още. Ти значиш нещо за мен, каза той. И въпреки, че в много отношения съм едно отвратително същество, въпреки, че нуждите ми не са обичайните, и може би дори можеш да ги наречеш порочни, не смятам, че заслужавам да бъда използван по този начин. Може и да съм човек без съвест, но на теб, скъпа моя мъченице, не ти отива подобна постъпка. Той се обърна и излезе от стаята, тихичко затваряйки вратата зад себе си. За момент Темперанс просто остана втренчена във вратата. Искаше да изтича след него, да се извини, някак си да обясни, да каже думите, които преди не можа, но бе гола. Погледна надолу към завивката, паднала в скута й. Стана бързо и започна да се облича, но първо долната й риза се омота около главата й, а после не можа да си намери втория чорап. Когато най-накрая в косата й имаше достатъчно фуркети, за да я държат вдигната, беше минал половин час, а Лазарус все още не се бе върнал. Темперанс отвори вратата и се промъкна в коридора. Къщата беше призрачно тиха и тя осъзна, че няма идея къде е отишъл Лазарус. Може би в кабинета си? Дали имаше част на всекидневна или библиотека? Тя тръгна по коридора, надничайки в стаите. Накрая реши, че библиотеката трябва да е на другия етаж и заслиза надолу по стълбите. Основният коридор беше осветен и когато стигна до него, видя, че Смол е застанал до иконома. Виждали ли сте лорд Кър? Попита тя, изчервявайки се. Какво ли си мислеха за нея слугите, сама жена, с коси, изпадащи от фуркетите и намираща се в къщата на неженен джентълмен? Но смущението изчезна при отговора на Смол. Милорд излезе, госпожо. О! Темперанс го погледна объркано. Нима компанията им бе толкова неприятна, че бе излязъл от собствената си къща.
Лорд Кейр нареди каретата да е на ваше разположение, госпожо. Лицето на Смол не изразяваше нищо, както подобаваше на един добър слуга, но в очите му се четеше съчувствие. На Темперанс внезапно и се прииска да се разреве. Това ли беше? Нима това беше краят на всичко, което имаше между Кейр и нея? Тя прехапа бузата си отвътре. Не можеше да си позволи да рухне, или поне не сега. Благодаря. Много е. Мило от страна на лорд Кейр. Смол и се поклони, все едно беше истинска леди, а не дъщерята на пивовар, която току-що е била отхвърлена от любовника си благородник. Тя излезе навън в късната следобедна светлина и слезе по предното стълбище на дома на Кейр с колкото се може повече достоинство. Когато обаче се озова в голямата карета и остана сама без любопитни очи наоколо, тя се сви в единия ъгъл, поклащайки се на кожената седалка, докато каретата се носеше по лондонските улици. През целия си живот се бе смятала за общо взето добър човек. Падението и с мъжа, който я бе съблазнил, бе шокиращо. Преди си бе мислила, че е тръгнала по грешен път заради някаква слабост вътре в себе си и че тази слабост е огромната и сексуална поход. Но ако тази слабост бе просто симптом на далеч по-голям грях, ами ако истинската и слабост бе гордостта? Тя гледаше с невиждащи очи, докато Лондон прелиташе покрай нея и мислеше за брака си, нещо, съществувало толкова отдавна. Бенджамин беше протеже на баща й, тих мъж, с сериозност, нетипична за възрастта му. Беше учил за свещеник, но когато срещна баща й, работеше като беден учител. Баща й му предложи да работи в сиропиталището, както и стая в дома им. По онова време Темперанс бе на 16, толкова млада. Бенджамин беше зрял и приятен на външен вид и баща й го одобряваше. Най-естественото нещо бе да се омъжи за него. Тя бе достатъчно щастлива в брака си, или може би не беше? Със сигурност беше, защото Бенджамин беше добър мъж, мил мъж. И бе нежен в брачното им ложе, в онези няколко пъти, в които бе показвал страст. Бенджамин вярваше, че физическата любов е свещен акт между мъжа и жената. Нещо, което трябваше да се приема сериозно и да не се прави твърде често. Всъщност единственият път, когато може да се каже, че и се ядоса, беше, когато тя му предложи евентуално да се отдават по-често на това физическо свързване. Тогава той ясно и даде да разбере, че жена, която иска секс, е за съжаление. Дори тогава тя осъзнаваше, че има нещо сбъркано в нея. Че в нея има страсти, които трябва да се държат под око. И въпреки това, когато изкушението се изпречи на пътя й, тя му се отдаде почти без борба. Джон беше млад адвокат, живеещ под найем в съседство с тяхната къща. Темперанс се намръщи. Сега ако се опиташе да си спомни как изглеждаше той, единственият образ в съзнанието й беше на косматите му ръце. По онова време те й се сториха възбуждащ признак на мъжественост. Тогава си мислеше, че е страстно влюбена с някаква трагична съдбовност, която по онова време я бе погълнала изцяло, а сега едва си спомняше. Темперанс си спомняше, че след обеда на нейното падение имаше чувството, че ако не легне Джон, ще умре, ще се разболее физически и ще умре. Затова го стори, а животът ѝ се разпадна. Когато се прибра у дома от мрачната стая под найем на Джон, тя завари Бенджамин, сериозният, красив Бенджамин, да поема последните си глътки въздух. Гърдите му бяха премазани от колелата на огромна каруца. Така и не дойде в съзнание, преди да издъхне. Темперанс почти нямаше спомени от случилото се след това. Семейството й се погрижи за погребението на Бенджамин, погрижи се и за нея и я утеши. Седмици по-късно разбра, че Джон се е изнесъл от жилището си, без да й каже с Богом. Не я бе интересувало. От тогава се бореше да прикрива греха си и изкушението на страстта. Дали междувременно не се бе превърнала в лицемерка? Бе желала утехата в обятията на Кейр, но бе толкова оплетена в собствените си демони, че дори не се замисли за неговите чувства. Кейр беше прав. Беше го използвала. Мисълта я накара да се сгърчи, искаше да избухне, да обвини Уинтер за припадъка му, да обвини Джон, че преди толкова време я бе съблазнил, да обвини Сайлънс за глупавата и смелост, да обвини Кейр за авансите му, искаше да обвини всеки друг, но не и себе си.
Мразеше мисълта, че е толкова първична. Той беше прав. Тя го беше използвала за сексуално удоволствие и нямаше смелостта да признае този факт дори пред себе си. И някак си докато се беше възползвала от него, го беше наранила толкова силно, че той бе повярвал, че за нея сексът с него е унизителен. Изкушаваше се да започне да търси извинения за себе си. Вместо това отхвърли всички увъртания, всички лъжи. Обеща си две неща. Първо, че ще спаси сиропиталището. И второ, че по някакъв начин ще намери път, за да излекува раната, която бе нанесла на Лазарус. Ще намери път, за да му се разкрие, дори с риск да нарани сама себе си, защото му го дължеше. Защото ако не го направеше, никога нямаше да може да си го върне. Можеше ли да признае чувствата си към него? Вече не бе сигурна. Дори мисълта за това да изрази на глас чувствата си накара пот да избие в долния край на гърба й. Имаше обаче нещо, което знаеше, че може да направи. Темперанс се изправи и потропа по тавана на каретата. Спрете! Спрете, моля! Искам да отида на друг адрес. Искам да посетя мистер Сейнт Джон. Звезда, звезда, звезда. Лазарус никога не бе мислил за себе си като за човек, който може да бъде обичен. Затова не трябваше така да се шокира, че Темперанс всъщност не го обичаше. Не, не шок. Но щеше да е хубаво, ако тя изпитваше поне нещичко към него. На следващия ден, след като бе оставил Темперанс сама в спалнята си, Лазарус размишляваше над собствените си болезнени страсти, докато се придвижваше с черния си кон през сутрешната лондонска тълпа. Изглежда, че собствените му зараждащи се емоции бяха предизвикали едно ново желание у него, нуждата да бъде обичен. Колко банално! И въпреки това, банално или не, не можеше да промени начина, по който се чувстваше сърцето му. Устата му се изви в невесела усмивка. Изглежда, че в крайна сметка бе като всички останали хора. Конят се стресна и Лазарус вдигна поглед. Адресът, който търсеше тази сутрин, не беше чак толкова далеч от собствената му къща. Площадът, на който излезе сега с коня си, беше нов, къщите, импозантни и толкова елегантни, че сигурно струваше цяло състояние, за да се наемат. Лазарус слезе от коня и подаде юздите на един слуга заедно с шилинг за услугите му. Изкачи се по блестящите от чистота бели стъпала и почука. 5 минути по-късно Лазарус бе въведен в кабинет, който беше едновременно луксозен и уютен. Лазарус закрачи из стаята, докато чакаше домакина си. Когато вратата най-накрая се отвори, той държеше в ръцете си копия от речите на Цицерон. Мъжът, който влезе, носеше цяла бяла перука. Външните ъгли на очите, устните и челюстта му бяха провиснали, сякаш опънати надолу от невидима струна, придавайки на чертите на лицето му приятната прилика с ловджийско куче. Той погледна Лазарус, повдигна едната си рошава сива вежда при вида на книгата в ръцете му и попита. Мога ли да ви помогна с нещо, сър? Надявам се. Лазарус затвори книгата и я остави настрани. С лорд Хадли ли разговарям? Точно така, сър. Хадли направи къс поклон и замятайки полите на пълтото си, седна тежко в един от кожените столове. Лазарус отговори на поздрава и се настани срещу домакина си. Аз съм Лазарус Хантингтън, лорд Кер. Хадли повдигна едната си вежда, чакайки го да продължи. Надявах се да ми помогнете, каза Лазарус. Имаме, или по-точно имахме, обща позната, Мари Хюм. Изражението на лицето на Хадли не се промени. Лазарус наведе глава на една страна. Русокоса дама, която беше специалистка по определени форми на забавление. Какви форми? Зваже и качулка. Аха. Хадли не изглеждаше ни най-малко смутен от странния обрат в разговора. Познавам момичето. Наричаше се Мари Пет, когато беше с мен. Бях останал с впечатлението, че е мъртва. Лазарус кимна. Беше убита в къща в Сейнт Джайлс преди почти 3 месеца. Жалко, каза Хадли, но не виждам какво ме интересува това. Лазарус наклони глава. Бих искал да открия убиеца й. За първи път, откакто Кер беше дошъл, Хадли показа някакъв признак на емоция, любопитство. Той извади малка емайлирана кутийка от джоба си, изтръска щипка емфие, вдиша го и кихна.
Издуха носа си и поклати глава, докато прибираше обратно носната си кърпа. Защо? Лазарът повдигна вежди. Какво защо? Защо искате да откриете убийца на това момиче? Тя беше моя любовница. И? Хадли продължаваше да върти кутийката с емфия в ръцете си. Знаете каква беше специалността й, затова предполагам, че сте я използвали за същите цели като мен. Както казах, жалко, че е мъртва, но има и други жени, които да задоволят специфичните ни нужди. За какво да полагате усилия да търсите убийца й? Лазарът примигна. Никой до сега не му беше задавал този въпрос, формулиран по този начин. Аз прекарвах време с нея. С Мари. Обичахте ли я? Не, никога не съм обичал Мари. Но тя беше човек. Ако не открие убийца й, ако не потърси възмездие за смъртта й, това означава, че никой не го е било грижа за нея. Това означава. Какво означаваше? Но Хадли довърши изречението вместо него. И ако никой не го е било грижа за Мари, тогава може би никой не го е грижа и за вас. Никой не го е грижа за никой от нас. Ние сме просто едни самотни създания, които осъществяват своята странна форма на човешки контакт, без някой изобщо да го е грижа за тях. Леко зашеметен, Лазарът се втренчи в другия мъж. Устата на Хадли се изви, предизвиквайки появата на цяла армия от отпуснати бръчици по бузите му. Аз си мисля за тези неща от малко по-отдавна от вас. Лазарът кимна. Знаете ли кой друг я е посещавал? Освен онзи червей, когато наричаше свой брат. Туми. Да, Туми. Хадли сви устни, от което външният му вид определено не спечели. Туми беше там, навърташе се наоколо, почти всеки път, когато посещавах красивата Мари. Веднъж дойде с една по-възрастна жена. Тя носеше червен войнишки мундир. Не изглеждаше стока, но както казах, не ме беше кой знае колко грижа за личния живот на Мари. Така ли? Намръщи се Лазарът. Туми каза, че рядко е посещавал сестра си. Очевидно бе излъгал. И как се вписваше майка Хартси извъв всичко това? Тя и нейната кръчма сякаш изскачаха при всяко споменаване на убийството. От полза ли ви е тази информация? Попита възпитано Хадли. Никога не съм срещал някой от клиентите й. От полза е. Лазарът се надигна. Благодаря ви, милорд, за вашето време и искреността ви. Хадли свира мене. Не ми беше проблем. Бихте ли останали за чаша вино, сър? Лазарът се поклони. Благодаря ви, но имам друга уговорка тази сутрин. Може би някой друг път. Това беше просто един възпитан жест и двамата мъже го знаеха. По лицето на Хадли пробяга някаква емоция, но преди Лазарът да успее да я разчете, тя изчезна. Разбира се. Хадли стана от стола. Приятен ден, сър. Лазарът отново се поклони и тръгна към вратата. Една мисъл обаче го накара да спре на прага й. Извърна се и погледна по-възрастния мъж. Сър, може ли да ви задам още един въпрос? Хадли махна с ръка в знак на съгласие. Женен ли сте? Предишното изражение отново пробяга по лицето на Хадли, врязвайки всяка от бръчките му. Не, сър. Никога не съм се женил. Лазарът отново се поклони с ясното съзнание, че бе прекрачил границата на добрите обноски. Излезе от елегантната богаташка къща. Но когато сутрешното слънце го огря, той се зачуди, дали самотата бе оставила своя печат и върху собственото му лице. Звезда, звезда, звезда. На следващата сутрин Сайлънс стоеше пред сиропиталището и се усмихваше. Не, нещо не се получаваше. Тя заби поглед във върховете на обувките си и отново се опита, усещайки мускулите на лицето си да се свиват. Колко странно. Усмивката, което само до преди няколко дни се отдаваше така естествено, сега и бе толкова чужда. Запли ви боли, госпожо? Сайлънс вдигна поглед и видя пред себе си мърлявото лице на едно от сирачетата. Джозеф Смит? Или може би Джозеф Джонс? Мили Боже! Защо брати и сестра и бяха решили да кръщават всички момчета Джозеф нещо си, а момичетата Мери някоя си? Луди ли бяха? Момчето обаче продължаваше да я гледа втренчено с мръсен пръст, вкаран в устатата. Не го прави, каза остро тя, стряскайки и двамата.
Никога не бе скастрила никой от децата, остро или по друг начин. Детето веднага извади пръста си от устата, вече я гледаше по-скоро предпазливо. Сайлънс въздъхна. Как се казваш? Джозеф Тинбокс. Сайлънс сбърчи носа си. Защо са те нарекли така? Защото когато съм дошъл тук, каза момчето, съм имал тенекия на кутия, завързана за китката. Разбира се, измърмори Сайлънс, отказвайки се от понататъшните си опити да се усмихва. Е, Джозеф Тинбокс, дошла съм да се видя с мисис Дюс. Случайно да знаеш къде е тя. Да, госжо, отвърна Джозеф. Той се обърна и отвори вратата на сиропиталището, очевидно оставена отключена, и я поведе навътре. От кухнята се чуваше голяма гюрлотия и когато Сайлънс влезе, видя Темперанс с разрошена коса да се опитва да въведе ред в един истински малък хаос. Няколко момчета стояха в ъгъла, като тупееха с високи, ангелски гласове, ту в мига, в който Темперанс или Нел им обърнеха гръб, започваха да се ръчкат едно друго в ребрата. Нел надзираваше седмичното пране, докато три малки момиченца се въртяха около огъня и голямото гърне, пълно с нещо, от което излизаше пара. Сайлънс влезе, а Темперанс се обърна и отмести една кадрица от челото си. Сайлънс. О, слава богу, днес бих се възползвала от помощта ти. О! Сайлънс огледа кухнята зашеметена. Наистина ли? Да, наистина, каза твърдо Темперанс. Уинтер е все още болен. Би ли му отнесла този поднос? Уинтер е болен. Сайлънс автоматично пое подноса. Да. Темперанс се смръщи, поглеждайки пеещите момчета. Пак отначало, моля. И Джозеф Смит, престани да блъскаш Джозеф Литъл. Да, повтори тя, обръщайки се отново към Сайлънс. Забравила съм да ти кажа, нали? О, толкова неща се случиха през изминалия ден. Просто му отнеси този поднос с храна и в никакъв случай не му позволявай да става от леглото. Погледът на Темперанс беше наистина строг и Сайлънс се изкуши да изкозирува, но мъдро прецени да се въздържи. Побърза да излезе от кухнята и да се изкачи до стаята на Уинтер на последния етаж. Изглежда, че Темперанс имаше някаква ясновидска дарба, защото в мига, в който Сайлънс отвори вратата, завари Уинтер да си обува бричовете. Или поне се опитваше да го направи. Най-малкият и брат беше блед и облян в пот и когато тя затвори вратата зад себе си, падна обратно на леглото. Няма ли човек право на никакво лично пространство? Попита Уинтер с нетипична за него раздразнителност. Не, ако се опитваш да избягаш. Сайлънс остави подноса на малката масичка до леглото, закрепяйки го едва-едва върху купчината книги там. Съжалявам. Тя ти е казала, нали? Мрачно попита Уинтер. Че си болен ли? Да. Сайлънс сбърчи съчувствено нослето си. Понякога Темперанс се държеше доста властно, въпреки че в случая Сайлънс бе напълно съгласна с нея. Уинтер изглеждаше ужасно. Беше свалил нощната си риза, за да се преоблече, и тя можеше да преброи ребрата му по голия му торс. Той се наведе да вземе нощната си риза от земята и Сайлънс рязко си поедъх. Той побърза да се изправи, но тя вече бе успяла да види дългия разрез на гърба му. Мили Боже! Каква е тази рана? Той нахлузи ризата през глава и сви лице от болка. Нищо ми няма, наистина. Моля те, не казвай на Темперанс, само ще се притесни още повече. Сайлънс се намръщи. Но какво се е случило? Изглежда като от удар с нож. Нищо подобно. Паднах. Изглеждаше смутен. Онзи ден паднах на улицата. Попаднах под колелото на една каруца и желязото сряза пълтото ми. Странно. Раната ти изглежда все едно някой те е нападнал с нож, или може би с меч. Сайлънс се опита да надникне за драмото му, но той се облегна назад върху възглавницата си, трепвайки леко от болка. Почисти ли раната? Всичко е наред. Повярвай ми. Той се усмихна, накриво и мило. Признавам, че отначало не обърнах внимание на раната, и може би това да е довело до припадъка ми, но сега зараства както трябва. Но... Наистина, Сайлънс, каза той. Сега ми кажи как са нещата при теб. О! Тя внимателно премести подноса върху скута му, уверявайки се,
че няма да се разлее. Ами, Уилям отплава наново. Уинтер вдигна поглед. Толкова скоро. Сайлънс отмести поглед и се заеда изглажда чершафа на леглото с длан. Капитанът на някакъв кораб внезапно се разболял. Уилям ме увери, че ще му платят добре за това, че толкова скоро се връща в морето. Аха, каза Уинтер неопределено. Онази вечер бях на вечеря у Конкорд и той се държа доста студено. Ейса също трябваше да дойде, но не се появи. Дори не се извини. Сайлънс взе една възглавница и се заеда я бухне. Сигурна съм, че няма да повярваш, но Конкорд намекна, че съм била съблазнена от мистер О'Конър, въпреки че му казах, че нищо подобно не се е случило. Уинтер, не мисля, че той ми вярва. Не мисля, че и Темперанс ми вярва. Разбирам, каза бавно Уинтер, поглеждайки към съсипаната си възглавница. Съжалявам. Сайлънс остави възглавницата обратно на леглото и нежно я приглади. Но ти ми вярваш, нали? Знаеш, че мистер О'Конър не ме е докосвал, че само поиска от мен да остана там през нощта. И аз го сторих. Останах през нощта в стаята му, но нищо, абсолютно нищо. Не се случи. Вярваш ли ми, Уинтер? Тя се изправи, скръстила ръце пред гърдите си, сякаш за да се защити, и тревожно се вгледа в него. Вярвам, каза бавно Уинтер, че си ми сестра и че независимо какво се е случило, ще продължа да те обичам и да бъда до теб. О, прошепна тя и очите й се напълниха с глупави сълзи. Защото казаното от Уинтер беше най-милото нещо, но също така и най-ужасното. Очевидно и той не й вярваше. Сайлънс. Добре тогава, каза тя, без да го поглежда, не можеше да го погледне, защото в противен случай или щеше да избухне в сълзи, или щеше да го удари, а нито едно от двете не бе добър вариант. Просто ще сляза долу и ще проверя дали Темперанс има нужда от помощта ми в кухнята. Сайлънс, повика я той, когато тя отвори вратата. Сайлънс не се обърна. Какво? Мислила ли си някога да ни помагаш тук позапостоянно? Въпросът беше толкова неочакван, че Сайлънс се извърна да погледне Уинтер. Очите му бяха сериозни. Знаеш ли, имаме нужда от помощта ти. Защо? Прошепна тя. Той примигна и сведе очи към чинията си с супа. Мисля, че ще е от полза и за теб, и за нас. Той смяташе, че тя е опозорена. Да го осъзнае и дойде така внезапно и бе толкова ужасно, че Сайлънс занемя. Уинтер вдигна очи към нея и тя видя, че са пълни с съжаление и тъга. Моля те, поне си помисли. Тя кимна рязко и бързо излезе от стаята, без да му отговори нищо. Не можеше. Никой не й вярваше, че си бе тръгнала недокосната от спалнята на Мики О'Конър. Нито съседите й, които шушукаха, когато минеше покрай тях. Нито търговците, които й обръщаха гръб и се преструваха на заети, когато влезеше в магазините им. Нито Уилям, който не бе обелил нито дума, докато тя го наблюдаваше как си стяга багажа и заминава. Нито Ейса, нито Конкорд или Верити, нито дори Темперанс и Уинтер. Дори собственото й семейство смяташе, че тя лъже, за да прикрие някакъв ужасен грях. Никой на този свят не й вярваше. 18-та глава. Значи смятате, че можем да го направим? Мисис Дюс се наведе напред. Лицето й сияеше, а очите й бяха изпълнени с нетърпение. Сейнт Джон кимна, удивен от жизнеността й. И как да не е? Тя беше пълна противоположност на лежащата на горния етаж Клара. Той прогони от съзнанието си тази ужасна мисъл и вместо това се съсредоточи в отговора си. Да, да, разбира се. Секретарят ми вече разпрати поканите за огледа на сиропиталището. Мисис Дюс прехапа устни. Колко души сте поканили? Малко над 100. О! Тя седеше притихнала, с широко разтворени очи, но ръката й се пресегна да хване за китката при служницата, която я придружаваше, жена на име Нел. Сейнт Джон бе изненадан, че при второто си посещение в дома му мисис Дюс пристигна заедно с прислужницата. Първия път тя дойде сама и почти видимо трепереща от въодушевление от идеята си да отвори вратите на дома за злочести пеленачета и подхвърлени деца за една вечер, за да могат евентуални благодетели да го разгледат. Планът бе дързък, но и умен.
В момента посещенията при злоческите, независимо дали в затвор, болница или лудница, бяха на мода в Лондон. Повечето богаташи отиваха там заради зрелището и за да се подиграят на странностите на тези нещастни души, но мнозина даряваха и пари на благотворителните институции. Това са доста хора, каза мисис Дюс. Така е, но това са всички най-знатни семейства, онези, сред които благотворителността е на мода в момента, повдигна много значително едната си вежда Сейнт Джон. Да, разбира се. Мисис Дюс приглади с длан черната си пола. Сейнт Джон видя, че ръката й леко потреперва и изпита диво желание да прекоси стаята и да я утеши. Мислите ли, че ще сте готови на време? Попита той, сключвайки ръце на гърба си. Вярвам, че ще успеем, каза тя, облегчена от смяната на темата. Вече изтъркахме стените и подовете, децата постоянно рецитират пред уинтер на учените наизуст стихотворения, а Нел е заета да оправя дрехите им. Добре, добре. Ще се погрижа предния ден готвачът ми да приготви достатъчно пунш и джинджифилови сладки, които да ви бъдат доставени достатъчно рано в речения ден. О, но вие и така вече сторихте толкова много, възкликна мисис Дюс. Не искам да влизате в разходи заради мен. Правя го заради децата, напомни и Сейнт Джон нежно. Ще се чувствам отвратително, ако не мога да допринеса с нещо за нашия скромен план. Затова моля ви, не го изпоменавайте повече. В такъв случай. Усмихна му се свенливо тя, докато очите й изкряха. На Сейнт Джон просто не му бе ясно как Кер бе изпуснал подобна жена. Бързо се извърна, преструвайки се, че разглежда порцелановия часовник върху полицата над камината. Това ли ще е всичко за днес? О, разбира се, каза тя зад гърба му, а в гласа й прозвуча лека обида. Няма повече да отнемам от времето ви, мистер Сейнт Джон. Толкова много помагате и на мен, и на дома ни. Усетил, че я е засегнал, той стисна зъби, за да спре извиненията, които напираха в устата му. Вместо това се поклони леко сковано. Приятен ден, мисис Дюс. Тя направи грациозен реверанс и си тръгна. Само прислужницата й му хвърли през рамо поглед, изпълнен с любопитство. Той изчака вратата на библиотеката да се затвори след двете жени и се приближи до прозореца, който гледаше към улицата. Загледа се в Темперанс, докато тя пресичаше улицата с лека и грациозна стъпка, държейки бонето си с една ръка, за да не го духне силния вятър. Прислужницата й вървеше до нея, а не зад нея, и изглежда двете разговаряха. Сейнт Джон пусна завесата. Огледа библиотеката, но въпреки всички книги, вестници и целият хаос, който цареше в нея, стаята изглеждаше пуста и самотна след нейното посещение. Той излезе и тръгна по стълбите, качвайки се два етажа по-нагоре. Не посещаваше Клара често по това време на деня. Тя обикновено спеше до късно след поредната неспокойна нощ. Днес обаче Сейнт Джон не можа да се сдържи. Някъде в дъното на съзнанието му се въртеше мисълта, че неминуемо, може би скоро, ще дойде онзи ден, когато вече нямаше да може да се качи горе и да я види. Сейнт Джон почука леко на вратата и я открехна. Старата прислужница, която постоянно бдеше над Клара, седеше на един стол до леглото. При шума от отварянето на вратата тя вдигна поглед, стана и прекоси стаята, за да разгори огъня. Сейнт Джон се приближи до леглото и сведе поглед. Явно косата на Клара тък му бе измита, защото бе разпиляна като ветрило по бялата й възглавница. Кадриците й бяха тъмно кафяви с мъничко червено, но туткаме вече се прокрадваха и сиви кичури. Сейнт Джон погали косата на съпругата си. Някога тя му беше казала, че това е най-красивото нещо у нея, и той се бе удивил какво значение отдават жените на хубавата коса. Беше се удивил, но и му бе станало леко забавно. Годрик, прошепна тя. Той сведе поглед и видя, че Клара го гледа с кафявите си очи. Някога те бяха също толкова красиви като тези на мисис Дюс. Сега в тях постоянно се четеше болка. Той се наведе леко и внимателно целуна широкото й чело. Клара. Тя се усмихна, като бледите й устни се извиха леко нагоре. На какво дължа това посещение? На силния ми и нестихващ купнеш по най-красивата жена на света, прошепна и той в ухото.
Тя се засмя, както се бе надявал той, но след това нежният ти смях се превърна в раздираща кашлица, която разтресе цялото й тяло. Сестрата побърза да се приближи. Сейнт Джон отстъпи назад, наблюдавайки с болезнено търпение, докато спазъмът на Клара отмине. Когато кашлицата спря, пот бе избила по косата й, а лицето й бе по-бледо от възглавницата. Клара го погледна и му се усмихна. Той преглътна буцата в гърлото си. Извинявай, че те обезпокоих. Просто исках да знаеш, че те обичам. Тя протегна треперещата си ръка към него. Той я пое и се загледа, докато устните й безмълвно казваха. Знам. Сейнт Джон успя на сила да се усмихне, преди да се обърне и да излезе от спалнята на съпругата си. Звезда, звезда, звезда. Един късен следобед, почти седмица по-късно, Темперанс почука на вратата на жилището, в което Поли живееше под наем. Уинтер вече се бе възстановил и затова Темперанс обикаляше заедно с Мери Уитсън по задачи, свързани с подготовката на огледа на сиропиталището. Днес бе важно да се отбие и у Поли. Тя отвори вратата с приметнат набързо през рамо шал и Мери Холп, спяща в обятията й. Влезте, мисис Дюс, Мери Уитсън. Толкова се радвам да ви видя. По-добре ли е Мери Холп? Шепнешком попита Темперанс, докато пристъпеше в малката стая, където едно до друго на леглото спяха и собствените деца на Поли. Мери Уитсън пристъпи на пръсти към тях, за да оправи одеялото, което едното от тях бе изритало. Да, по-добре е. Дойката сияеше, докато гледаше надолу към бебенцето. Треската мина и малката отново суче силно. Мисля, че може и да оживее, госжо. Слава Богу! Темперанс затвори очи от облегчение. Толкова често бебенцата умираха и затова вестта за някое, което се е преборило с треската, винаги бе така добре дошла. Макар че Мери Холоп не бе все още напълно вън от опасност. А твоите дечица? Тях треската така и не ги хвана, слава на Бога, отвърна Поли. Здрави са ми като малки кутрета. Благодаря ти, Поли. Темперанс си отбеляза на ум, че по-късно ще трябва да възнагради дойката. Ще я подържите ли? Попита Поли. Тъкмо заспа и нямах време да се оправя. С тези думи Поли подаде бебето на Темперанс, която си спомни думите на Лазарас, че я е виждал да отказва дори да докосне бебето. Поколеба се секунда, преди да поеме в обятията си малкото топло вързопче. Мери Уитсън надникна над ръката и двете заедно се загледаха с удивление в малките бебешки пръстчета, които се бяха разперили върху едната розова буска. Сълзи опариха очите на Темперанс. Добре ли сте, госпожо? Попита притеснено Поли, докато оправяше корсета си. Да, каза тихо Темперанс, докато избърсваше бузата си в рамото. Просто за малко да я изгубим. Така беше, каза спокойно дойката, докато поемаше обратно бебето. Няма как да не ги обичаш, нали? Прошепна Темперанс и погледна към Мери Уитсън, която все още наблюдаваше в захлас мъничкото личице на бебето. Да, опасявам се, че е глупаво дори да се опитваме да не ги обичаме, отвърна Поли. Един поглед към личицата и ми сме загубени, нали? Така е наистина. Темперанс пожела спокойна нощ на Поли и внимателно затвори вратата зад себе си. Когато вдигна поглед, видя, че Мери Уитсън я гледа. Ще оживее ли бебето, госпожо? Темперанс се усмихна. Така мисля, Мери. Много се радвам, каза сериозно момиченцето. Заслизаха надолу по разнебитеното стълбище и след това излязоха на улицата. Темперанс погледна неспокойно към небето. Слънцето започваше да залязва. Трябва да побързаме да се приберем, преди да се е стъмнило. Мери крачеше бързичко край нея. Вярно ли е, че призракът на Сейнт Джайлс излиза потъмно и преследва момичета? Откъде чу подобно нещо? Мери сведе глава. От момчето на месаря. Вярно ли е? Вярно е, че няколко момичета пострадаха, смръщи се Темперанс. Но ти няма за какво да се притесняваш, стига да стоиш в сиропиталището, особено през нощта. А вие ще си останете ли у дома? Темперанс погледна към Мери. Детето вървеше с поглед, забит в уличната настилка. Аз, естествено, имам разни неща за вършене.
Но ако друго бебе има нужда от помощ през нощта. Мери хапеше устната си. Работата ми е да помагам на осиротели бебета в Сейнт Джайлс, нежно каза Темперанс. Къде щеше да е сега Мери Хоуп, ако не бях отишла за нея? Мери не отвърна нищо. Но почти не ми се налага да излизам потъмно, бързо допълни Темперанс. Наистина, няма защо да се тревожиш. Мери кимна, но все още изглеждаше огрижена. Темперанс въздъхна. Искаше и се да успокои Мери, но докато убиецът бе на свобода, това щеше да е трудно. В сиропиталището ги чакаше още работа и щом стигнаха до него, Темперанс изпрати Мери Уитсън да надзирава по-малките момичета, докато мият стените в коридора. Когато същата вечер Темперанс се заискачва по стълбите към стаята си, бе станало доста късно. Подготовката за посрещането на потенциалните покровители беше изтощителна. Всеки път, когато си помислеше, че са привършили с задачите, нещо ново изскачаше и Темперанс трябваше да се погрижи. Тя зави нагоре по разнебитените стълби, оглеждайки парапета. Нуждаеше се от полиране, но дали ако го направеше да изглежда по-добре, така нямаше да разубеди евентуалния благодетел, че домът наистина се нуждае от средства. Това бе дилемата пред всичките решения, които взимаше, докато подреждаха и почистваха къщата. Темперанс поставяше под въпрос всяко свое решение, дори когато Уинтъри казваше с типичния си спокоен глас, че се справя чудесно и че не бива да се тревожи толкова много. Но освен това под повърхността на всичките и тревоги се тееше и една постоянна тъга. Казано с прости думи, Кери липсваше. Питаше се какво ли би казал той за решенията, които взимаше, искаше и се да обсъди и проблемите, и дребните си радости с него. Искаше да бъде с него. Но тя бе успяла да съсипе всичко между тях. Той си мислеше, че тя го желае само за груба сексуална връзка, и макар че тя със сигурност купнееше да го прегърне отново, чувствата и към него бяха толкова по-всеобхватни. Спря се на върха на стълбите, държейки само една свещ, чието треперещ пламък осветяваше пътя и най-накрая призна онова, което отдавна вече знаеше. Изпитваше към Кер много повече от поход. Едно ридание се надигна в гърлото й, преди да успее да го задуши. Беше толкова самотна, преди той да се появи в живота й. Отсъствието му сега само подсилваше самотата й отпреди. О, да, имаше братята и сестрите си, децата и Нел, но се чувстваше отделена дори от собственото си семейство. Беше себе си единствено когато беше с Кер, независимо от всичките си слабости. Той видя сексуалните й нужди, нейните понякога нехристиянски подтици и емоции, о, чудо на чудесата! Харесваше я такава, каквато беше. Все така я желаеше. Да бъде с него бе така освобождаващо. Да знае, че може да бъде себе си. Изцяло себе си, и че той няма да я отблъсне. Тя огледа мрачното, мизерно коридорче. Сама. Бе така сама. Вратите на сиропиталището бяха отворени за потенциалните покровители вече от половин час, но едва сега Темперанс се поуспокои, че нещата всъщност вървят доста добре, предвид всички обстоятелства. Вратите на сиропиталището бяха отворени за потенциалните покровители вече от половин час, но едва сега Темперанс се поуспокои, че нещата всъщност вървят доста добре, предвид всички обстоятелства. В началото не всичко потръгна гладко. Първите посетители, една дама с огромно перо в косите си, придружена от едър джентълмен с цяла перука, боядисана изненадващо в мастилено черно, контрастиращо с възрастното му лице, пристигнаха малко преди пет, което беше обявеният начален час. Джозеф Тинбокс единствен чу потропването на вратата и когато им отвори, отначало отказа да ги пусне в къщата, защото са подранили и трябва да си отидат и да се върнат в точния час. За щастие в този момент Нел тръгна да търси Джозеф Тинбокс и го откри тъкмо когато отпращаше посетителите им. Дълбоки извинения и благотворният ефект от две чаши от пунша на мистер Сейнт Джон успяха да поразсеят възмущението на двойката. След тях в сиропиталището започна да се стича една постоянна върволица от благородни дами и господа. Пристигащите бяха толкова много,
че в един момент разкошните им карети запушиха края на Мейдън Лейн и предизвикаха интереса на обичайните обитатели на улицата. Някои от тях даже наизвадиха столове и седнаха пред домовете си, за да наблюдават преминаващия по край тях аристократичен парад. Да, всичко вървеше доста добре и ако пуншът стигнеше, а Темперанс успееше да попречи на Уинтер да продължи разговора си за политика с един доста шумен джентълмен с отвратително жълто пълто, който изказваше възможно най-малоумни мнения, то тогава може и да преживееха до края на деня. Темперанс се усмихна и разтърси ръката на една доста жизнена дама, която тъкмо възклицаваше колко е трагична съдбата на малките сиромаси. Дамата вече си тръгваше и въпреки по-скоро неподходящия избор на думи, изглеждаше наистина разчувствана от проблемите на сиропиталището. «Коя е тя?» попита тихо Нел иззад гърба на Темперанс. «Не знам, но изглежда доста ентусиазирана», отвърна и също шепнешком Темперанс. «Не, не тя. Тя». Темперанс погледна над главата на гостенката и ми видя Лейди Кер да подбира внимателно пътя си по кълдъръма с свита от отвращение уста. Беше облечена с напълно неподходяща брокатена рокля в златисто и синьо и държеше ръката на джентълмен с рижа перука и пълто с цвят на лавандула. Местните зяпачи бяха доста впечатлени от вида и мнозина сръчкваха съседите си с лапти, когато тя минаваше по край тях. За щастие мистер Сейнт Джон я бе видял да се приближава и я пресрещна, очевидно изтъквайки и проблемите с лошата архитектура на сиропиталището. Той обаче не можеше да я задържа вечно. «О, не!» изпъшка Темперанс. «Какво? Какво?» изсъска Нел, превъзбудена от любопитство. «Това е Лейди Кер», промърмори Темперанс. «Тя е ужасна!» Зад гърбовете им се чу приглушено хихикане. Темперанс се извърна и за свой ужас видя, че не са сами. Лейди Хироу, облечена във великолепна сребристо-сине рокля, някак си бе влязла в тесния коридор и което бе по-лошото, очевидно бе дочула думите й. «О, съжалявам», измърмори Темперанс, започвайки да прави реверанс, посредата на който се сепна и бързо се изправи обратно. «Нямах намерение да. Искам да кажа. Тя е наистина ужасна», каза Лейди Хироу с лека усмивка. «Но ако искате, вярвайте, чувала съм я да се вълнува от нещастната съдба на бедните деца». «Наистина ли?» едва успя да попита Темперанс. Погледна отново към улицата. Лейди Кер се бе спряла и спореше за нещо с придружителя си. Темперанс се извърна обратно към Лейди Хироу. «Значи може и да се заинтересува от дома ни». «Да, така мисля. Както и самата аз», почти свенливо каза Лейди Хироу. «Нали знаете, останах сираче, когато бях на 8. Толкова съжалявам, не знаех». Лейди Хироу махна с ръка. «Това беше много отдавна. Но има доста дами, които в една или друга степен се интересуват от благоденствието на бедните дечица». «О!» възкликна Темперанс. Не й бе хрумвало да търси дама за покровител на сиропиталището. Някак си през цялото време си мислеше, че трябва да намери някой като сър Стенли Гилпин, по-възрастен, заможен и от мъжки пол. А може би трябваше да се съсредоточи само върху заможността на потенциалния покровител като критерий. Тя се усмихна на Лейди Хироу. «Колко прекрасно!» Лейди Хироу също и се усмихна. «Може би ще сте така добра да ме разведете из сиропиталището». «Разбира се», каза Темперанс, но в този момент Уинтер слезе надолу по стълбите. «Сестро, виждала ли си Мери Уитсън?» Уинтер бе смръщил чело. «Не и от сутринта». Тя се извърна към Нел. «Прислужницата свира мене. Да я потърся ли?» «Ако нямаш нищо против, Нел», каза Уинтер. Нел побърза нагоре по стълбите. «Вие трябва да сте мистер Мейкпис», каза Лейди Хироу. «Уинтер, това е Лейди Хироу Батън», представия Темперанс. «За мен е чест да се запознаем, госпожо», поклони се Уинтер. «Тък му казвах на мисис Дюс. Подай дамата», но в този момент Нел влетя обратно в стаята, държейки за ръката Джозеф Тинбокс. «Кажи, каквото ми каза на мен», нареди на детето Нел. «Кажи и къде е отишла Мери Уитсън?» «Излезе». Джозеф беше ококорил кафявите си очи, а лицето му бе толкова бледо, че луничките по него изпъкваха ясно. «Каза,
че нямало проблем. Каза, че всички са прекалено заети. Темперанс усети как гърдите й се вледеняват. Прекалено заети, за да направят какво? Някаква жена дойде и каза, че трябвало да се вземе едно бебе, отвърна Джозеф. Мери тръгна с нея. Темперанс погледна през вратата. Небето бе започнало да се стъмва и нощта се прокрадваше към Сейнт Джайлс. Мили Боже! Мери Уитсън бе навън по улиците на Сейнт Джайлс, докато там бродеше лут убиец. Звезда, звезда, звезда! В този късен следобед Лазар развървеше по улиците на Сейнт Джайлс. Слънцето бе започнало да залязва и слабите му лъчи бързо се отдръпваха от високите сгради, надвисналите страхи и безчетните люлеещи се табели. Лазарас прескочи една мъртва котка в канавката и продължи по пътя си. Беше близо, толкова близо да открие убиеца на Мар. Беше се връщал отново и отново в Сейнт Джайлс и този път чувстваше, че може би ще му е за последно, за добро или за зло. Тук дебнеше опасност, точеше нокти, очакваше той да направи едно грешно движение. Независимо от опасността обаче нещо му подсказваше, че единственото правилно нещо е да върне баланса на везните. Трябваше да се погрижи убиеца на Мара бъде наказан, преди да може да продължи напред с Темперанс. А той се нуждаеше да види Темперанс отново. До болка се нуждаеше. Не траеше никакво съмнение, че дъхът ще спре в гърдите му, ако никога повече не я докоснеше, не говореше с нея и не видеше как онези удивителни златисти очи отразяват истинските й чувства. Но първо трябваше да открие убиеца на Мар. В тази връзка през последната седмица на три пъти се бе опитал да говори с Томи Пет, момчето трябваше да знае нещо за връзката между майка, Хартси и си сестра му. Всеки път обаче, когато Лазарас отидеше до публичния дом на Мисис Уайтсайд, Томи необяснимо отсъстваше. Може би щеше да го открие сега, в късния следобед. След 15 минути той зави по Ранингмен Лейн, следвайки извивките и завойте й, които водеха към затворения площад пред бърдака на Мисис Уайтсайд. Приближавайки обаче, Кер чу ревове и силни гласове. Тичешком взе оставащите до площада няколко метра. Пред очите му се разкри странна гледка, сякаш всички дами и момчета на нощта бяха излезли на площада, като много от тях държаха свещи или фенери. Някои спореха, други ридаеха, а трети просто стояха зашеметени. В този момент Панси излезе от бърдака, придружавана по петите от тромавия си пазач Джаки. Лазарас си запробива път през тълпата, докато в същото време Джаки вдигна едрите си ръце над главата си и плесна с тях, успявайки да накара тълпата да запази тишина. Претърсихме сградата. Никой не се спотайва вътре. Опасността отмина, каза Панси със своя дълбок глас. Сега искам всички да се приберете обратно. Джаки отново плесна с ръце и една по една курвите с нежелание започнаха да влизат в къщата. Една едра жена, облечена в пурпурна коприна, сложи ръце на кръста си. И откъде да сме сигурни, че вътре е безопасно? Панси я погледна строго. Защото аз така казвам. Жената почервеня и се затътри навътре. Лазарас пристъпи напред и Панси го видя. Брадичката й трепна. Не сте желан тук. Той не се впечатли от думите й. Желан или не, имаше чувството, че онова, което се бе случило в публичния дом, бе важно за него. Какво е станало? Попита той. Нищо, за което да трябва да се притеснявате, измърмори тя и се извърна, за да си върви. Без да се замисли, той сграбчи рамото й. В този миг по-скоро усети, отколкото видя, че Джаки замахва към него. Пазачът беше едър мъж, но беше и бавен. Лазарас лесно избегна удара и на свой ред силно заби и умрук в корема му. Джаки падна тежко на колене. Панси възкликна тревожно и обви късите си ръце около раменете на големия мъж. Престанете! Лазарас отстъпи назад, но продължи да стиска и умруци. Не биваше да подценява Джаки. Панси въздъхна, а безформеното й лице леко посивя. Така или иначе съм мъртва. Влезте. Джаки се изправи тромаво, хвърляйки злобен поглед към Лазарас, но го пусна да влезе. Лазарас пристъпи навътре с настръхнали косъмчета отзад по врата си. Знаеше, че пазачът не би имал нищо против да го убие. Единствено прищявката на Панси го спираше да не го нападне.
Без да каже нищо, тя тръгна нагоре по стълбите. Няколко курви все още се мотаеха по коридорите, шушукайки си, но когато видяха мадам, побързаха да изчезнат по стаите си. Панси спря пред една врата в средата на коридора на горния етаж и хвърли неразгадаем поглед към Лазарус, преди да отвори. Първо го удари миризмата, тази смратна карантия и кръв. Тялото върху леглото бе изкормено, точно както Мари. Лазарус пристъпи по-наблизо, като внимаваше да не стъпи в тъмните петна по пода, и се вгледа във восъчното лице. Беше Томи. Изражението на момчето беше странно спокойно в контраст с насилието, извършено върху тялото му. Лазарус погледна обратно към Панси. Тя наблюдаваше ужасната гледка върху леглото, без да мигне, но усетила погледа на Лазарус, му направи рязко знак с брадичката си. Да слезем долу. Имам нужда от чаша чай. Тя затвори вратата зад тях и мълчаливо заслизаха по стълбите. Когато стигнаха до малката всекидневна на Панси, тя седна на своя стол, посочвайки на Лазарус да се настани срещу нея. Чай, Джоки. Когато едрият мъж не се помръдна, тя кимна уморено. Всичко е наред. Лорд Кеър няма да ме нарани. Пазачът изръмжа и излезе от стаята. Убите по същия начин като Мари и останалите проститутки, каза меко Лазарус. Трябва да е познавал убиеца. Ме. Панси сякаш бе изпаднала в някакво медитативно състояние, подпряла брадичка върху юмрука си. Мистрес Панси. Тя въздъхна тежко и вдигна поглед. Да. Разбира се, че познаваше убиеца. Лазарус присви очи. Както и вие. Тя го погледна право в очите. Както и аз. Кой е убиецът, Панси? Тя повдигна ръка, когато вратата се отвори. Джоки влезе, носейки изящен чаен поднос в огромните си ръце. Панси му се усмихна, докато той оставяше подноса. Благодаря ти, Джоки. Би ли застанал на пост пред вратата заради мен? Големият мъж стрелна Лазарус подозрително с очи и след това се затътри навън. Панси изчака, докато вратата се затвори зад пазача. След това погледна Лазарус. Убиецът е собственичката на тази къща. Тя контролира всички проститутки в нейното малко крайче от Сейнт Джайлс. Всяка от тях трябва да й плаща част от спечеленото, дори и да са няколко пепита. Мари отказа. И Томи, този глупак. Тя поклати глава с отвращение и си наля чаша чай. Лазарус с усилие запази търпение. Панси вдигна пълната чаша, но остана втренчена в нея. Мисля, че се е опитал да я изнудва. Мисля, че това я е предизвикало. Тя дойде тази вечер да посети Томи и след това набързо си тръгна. Вероятно Томи е знаел през цялото време кой е убил сестра му и когато вие започнахте да задавате въпроси, е решил, че тя ще му плати, за да запази тайната й. Беше хубавичък, но не и много умен. Лазарус затвори очи. Беше толкова близо. Коя е тя, Панси? Майка Хартсис. Той усети как пулсът му запрепуска. Най-накрая. Сводницата, която държи кръчмата за джин. Устните на Панси се присвиха. Тя е много повече от това. Тя е най-могъщата жена в тази част на Сейнт Джайлс. И най-опасната. Видяхте Томи. Сторила го е в къща, пълна с хора. Сега е обезумяла от ярост. И гори всички мостове зад себе си. Но защо е да убива Мари и другите проститутки по такъв драматичен начин? Панси свира мене. За да сплаши конкуренцията си, съюзниците си, курвите си, всъщност, за да сплаши абсолютно всеки го. Той се намръщи. В опасност сте. Предполагам, че ще ме убие, преди да изтече седмицата, каза безизразно Панси и най-накрая отпи от чая си. Мен и всеки, за когото смята, че я е предал или стои на пътя й. Добре и вие да внимавате. Тя вече уби Томи, за да му попречи да говори с вас. И с мисис Дюс. Лазарус повдигна вежди с нарастваща тревога. Мисис Дюс. Панси постави чашката внимателно обратно върху подноса. Мисля, че майка Хартси счита мисис Дюс за някакъв вид съперница за контрола над Сейнт Джайлс. Не й харесва това, че мисис Дюс спасява децата, които иначе майка Хартси изби продала или би превърнала в курви. Смятате, че ще стори нещо на Темперанс Дюс? Тя вече го стори.
Какво? Лазарът усети как мускулите му се стегнаха. Пан си го погледна и в очите й се четеше трагизъм. Едно от момичетата тук доведе едно девойче днес, онова, което мисис Дюс обича най-много. Мери Уитсън. Да. Майка Хартси се отведе със себе си, когато си тръгна. Лазарът скочи на крака, спускайки се към вратата, докато последните думи на пан си още висяха във въздуха. И мисля, че майка Хартси смята да съкруши мисис Дюс чрез момичето. 19 глава. Миляла о Боже! Темперанс усети как коленете й се подкосяват от ужас. Не и Мери Уитсън. Не и скъпата и Мери Уитсън. Усети как Нел я подхваща, за да не падне. Лейди Хиро гледаше притеснено. Мистер Сейнт Джон побърза да вкара Лейди Кери при дружителя и навътре и след кратка размяна на думи с Уинтер, хвърли загрижен поглед към Темперанс и поведе ми Лейди по стълбите. Уинтер заведе всички останали в кухнята. Темперанс се свлече на един стол. Трябваше да спаси Мери, но как да го стори, като дори не знаеха къде е отишло детето. Трябва да я потърсим, казваше в този момент Уинтер. Откъде Мери е щяла да вземе бебето? Някой започна да удря по кухненската врата. Темперанс. Беше гласът на Кер. Темперанс скочи от стола и се завтече към вратата, опитвайки се несръчно да вдигне резето с треперещите си пръсти. Разтвори вратата и падна в обятията на Лазарас. За момент просто остана там, притискайки се трепереща към него. Той бе така едър, така топъл и беше тук, когато най-много се нуждаеше от него. Той я притисна към гърдите си. Добре ли си? Не, поклати глава тя. Мери Уитсън е изчезнала. Той повдигна брадичката си. Знам. При майка Хартси се. Какво? Тък му идвам от публичния дом на мисис Уайтсайд. Майка Хартси се мисис Уайтсайд. Изглежда е подмамила Мери Уитсън там с помощта на една от проститутките си. Веднага трябва да отидем. Темперанс грабна пелерината си, която висеше на кукичка до вратата. Почакай. Има и още нещо. Кер я хвана за ръка, за да я спре, но следващите му думи бяха насочени към Уинтер. Майка Хартси се убийцата. Темперанс се втренчи в него. Тя е убийцата на Мари. Тя е тази, която... Той кимна. Темперанс изхлипа веднъж, преди да се стегне. Тогава положението е още по-неотложно. Да, каза нежно той, но е възможно това да е капан. Изглежда, че майка Хартси си изпитва особено неприязен към теб. Уинтер се размърда на стола. Тогава Темперанс не бива да ходи. Темперанс гневно се извърна към него. Да не ходя. Става дума за Мери Уитсън. Не мога да я оставя при тази жена, независимо дали е капан или не. Уинтер се опита да възрази, но Кер го погледна и каза. Аз ще отида с нея и ще я пазя. Обещавате ли? С живота си. Можеш да вземеш слугите ми. Всички се извърнаха при тези думи. Лейди Кер бе влязла незабелязано в малката кухня с кавалера си. Двама едри слуги стояха зад нея. За минута двамата с Лазарас се гледаха право в очите. Той кимна. Благодаря ти. Кер хвана Темперанс за ръката и в следващия миг вече бяха навън в нощта, следвани от слугите. Какво иска тя от Мери Уитсън? Темперанс се задъха, докато бързаха по улиците. Кер поклати глава. Тя може и да е само примамка. И в такъв случай вероятно няма опасност за нея. Темперанс потрепери. Но ти каза, че майка Хартси сме мрази. Според пан си. Той се поколеба, оглеждайки се, докато завиваха зад един ъгъл. Убила е Томи Пет. О, господи! Темперанс се опита да потисне надигащата се в нея паника. Защо никога не каза на Мери колко я обича? Защо никога не я прегърна? Тогава тя може да убие Мери от чиста злоба към мен. Лазарас не отговори, а просто стисна ръката й. Имаха чувството, че вървят от часове, но само няколко минути по-късно стигнаха до кръчмата за джин на майка Хартсис. Лазарас погледна към вратата и извади късия си меч от бастуна. «Стой зад мен», каза той на Темперанс. «А вие двамата», кимна той към слугите, «застанете от двете ми страни». Темперанс го наблюдаваше как отваря вратата с крак. Вътре пред тях се разкри странна гледка.
Кръчмата беше почти празна, но преобърнатите маси и счупените столове говореха за борба. Две тела лежаха на пода, пазачите на майка Хартсис. Едноката барменка се беше свила под останките от една маса. В центъра на помещението стоеше призракът на Сейнт Джайлс, а върхът на меча му беше насочен към гърлото на последния пазач. При влизането им призракът ги погледна иззад черната си маска, но не направи друго движение, нито издаде някакъв звук. Не знам къде е. Изхленчи пазачът. Тя чу, че идвате, и избяга през задната врата. Вече може да е навсякъде. Призракът притисна меча си към гърлото на мъжа. Той проплака и струйка кръв се стече надолу по врата му. Не дайте! Извика барменката. О, не наранявайте Дейви! Слугите погледнаха тревожно към Кер. Тогава ти кажи къде е майка Хартсис, каза Лазарас. Темперанс видя как устата на призрака се изви в ъгълчетата, все едно се усмихва одобрително. Искаше да се разправи с вас, момичето посочи Темперанс. Как? Попита Темперанс. Тръгна към дома ви, отвърна момичето. Каза, че ще се погрижи да се махнете от Сейнт Джайлс веднъж завинаги. Темперанс се намръщи, разменяйки си смутени погледи с Лазарас. Сама ли беше? Имаше ли с нея и едно момиченце? Взе с себе си едно от вашите девойчета, каза барменката. Сега оставете моя Дейви на мира. Казвам ви, тя не е тук. Най-добре е да се върнем в сиропиталището, заяви Лазарас. Но какво е намислила? Проплака Темперанс. От това, че майка Хартсис бе отвела Мери със себе си при бягството си, тръпки я побиха. Не знам. Лазарас погледна към призрака. Идвате ли с нас? Арлекинът кимна, с елегантно завъртане излезе през вратата и с лекота се затича надолу по улицата. Да побързаме. Извика Кер към слугите. Отново взе ръката на Темперанс в своята и тръгнаха обратно към сиропиталището. Нощта вече бе паднала. Над главите им се люлееха табелите на магазините и скърцаха призрачно от вятъра. От време на време успяваха да зърнат луната да се носи подпухнала и едва светеща зад носещите се в небето облаци. Призракът на Сейнт Джайлс тичаше напред, а стъпките му бяха почти безшумни. Когато наближиха сиропиталището, Темперанс забеляза странна червеникаво-оранжева светлина да трепти над покривите, провокативно, но и срамежливо, и ставаща все по-силна, докато тичаха към нея. И тогава Темперанс усети дима. Мили Боже! Завиха зад ъгъла и видяха, че сиропиталището гори. За един ужасяващ миг ушите на Темперанс спряха да чуват какъвто и да е шум, с изключение на някакво фучене. Странното бе, че погледът ти се фокусира върху Лейди Кер, която стоеше сама по средата на Мейдън Лейн. Майката на Лазарас бе закрила устата си с едната си ръка и гледаше нагоре, към върха на сиропиталището. Тази гледка накара Темперанс внезапно да дойде на себе си. Хора крещяха. Нел беше там и разтърсваше ръката й, а миризмата от дима я заля като ужасен знак за хаоса вътре. Излязоха ли? Извика тя на Нел. Около нея се бяха струпали деца. Всички ли деца излязоха? Не знам. Отвърна Нел. Трябва да ги преброим. Отново извика Темперанс. Мейдън Лейн бе в пълен хаос. Хора крещяха и тичаха напред-назад, благородниците, които бяха дошли да видят дома, сега се бяха смесили с обикновените хорица от Сейнт Джайлс. Имаше верига от хора, които си подаваха кофи. Дрипавият обощар, който живееше в мазето в съседство, подаде кофа с вода на слуга в ливрея, който пък я подаде на жената на търговеца на риба, която я подаде на лорд с бяла перука. Беше странна гледка. Темперанс се обърна обратно към сиропиталището. Дъхът изпря. Пламъците се стрелкаха навън през прозорците на горните етажи, димът се носеше в формата на сиво-черен облак. В този момент Уинтър и Сейнт Джон излязоха, залитайки от къщата. Уинтър! Повика го Темперанс. В ръцете си той носеше малко момче. Няма никой друг в стаите на децата. Мисля, че извадихме всички. Преброихте ли децата? Темперанс се обърна към Нел. 26. Всички са тук без Мери Уитсън. Темперанс сграбчи ръката на Лазарас. Къде е тя? Къде може да я е отвела майка Хартсис?
Но когато го погледна, видя, че очите му са насочени към горния край на къщата. Мили Боже! Тя проследи погледа му. На върха на покрива една висока мършава жена, облечена с съдран червен мъжки мундир, си проправяше път. Арлекинът се стрелна безмълвно по край тях и изчезна в къщата до сиропиталището. Къде е Мери Уитсън? Темперанс сви в юмрук едната си ръка и я притисна към гърдите си. Не, не беше възможно. Никой не би бил толкова жесток, че да остави едно дете в този огнен ад. Но майка Хартсис очевидно беше сама. Темперанс избухна в сълзи. Мили Боже, Мери Уитсън беше в горящата сграда и умираше. В името на Исус, промърмори Кери преди Темперанс да може да каже нещо, той изчезна в горящата къща. Звезда, звезда, звезда. На долните етажи се виждаше относително добре, но колкото по-нагоре се качваше Лазара с подървените стъпала, толкова повече дим имаше. Той метна пелерината си на главата си, придържайки част от нея пред устата си, но въпреки това дробовете му се напълниха с дим. Задави се, борейки се с импулса на тялото си да се върне на чист въздух. Мили Боже, едва виждаше пред себе си, камо ли да диша. Всичко бе посивяло от дима. Той огледа етажа, на който спяха децата. Мери. Викът му се превърна в раздираща кашлица и се изгуби в рева на огъня. Тя можеше и въобще да не е тук, а той да бе тръгнал на някаква безнадеждна мисия като пълен глупак. Но не можеше да понесе отчаянието, изписало се по лицето на Темперанс. Ако детето беше тук, той щеше да го намери. Огненият ад виеше като живо същество, дебнейки на горния етаж, етажът, на който бяха стаите на Темперанс и брати. Той присви смъдящите си от дима очи и продължи да се изкачва по разнебитената стълба. Ако оцелееше в този ад, проклет да беше, ако не се погрижеше сиропиталището да бъде построено по-добре. Сълзи се застичаха по лицето му, но от жегата почти веднага се изпаряваха. Горният коридор беше пълен с пушек. Къде една луда жена би скрила едно дете? Лазара спадна на колене и започна да пълзи с очи, замъглени от сълзи. Ако момиченцето беше в далечния край на коридора, то вече си беше отишло, но стаята на Темперанс все още не бе пламнала. Трябваше поне да провери. Той посегна да завърти топката на вратата и след това я отвори с рамото си. Мери. Отговори му проплакване. Вече нищо не виждаше, затова заопипва с ръка, докато намери и хвана здраво едно малко кръче. Тя беше завързана и лежеше на пода до леглото. Притисна се към него, все едно искаше да зарови малкото си телце в неговото, и той усети, че в ръцете й мърда някаква котка. Кер извади меча от бастуна си и сряза въжето около глезените и китките й. След това я подпъхна под едната си ръка и я помъкна към стълбите. Пламъците свистяха в лицето му, опитвайки се да го подпалят отвътре. Дробовете го боляха. Ушите му бучаха ужасно и той осъзна, че къщата поддава. Котката скочи от ръцете на момиченцето. Темперанс обичаше това дете, въпреки че никога не го бе признала. Той избута малкото телце на Мери пред себе си. Мили Боже, нека поне тя живее. Бягай! Бягай сега! Може и да каза още нещо, но в този момент адът се разтвори и го погълна. Звезда, звезда, звезда. Сиропиталището загиваше, а Кери, Мери Уитсън все още бяха вътре. Темперанс гледаше, докато част от покрива внезапно падна с грохот върху калдърма. За един миг силуетите на двама души се появиха на фона на пламъците. Изпостелялата фигура на майка Хартсис и бързата сянка на призрака на Сейнт Джайлс. Но в следващия миг изчезнаха. Темперанс нямаше сили дори да се зачуди какво се е случило с тях. Цялата й воля, цялата й надежда и молитвите й бяха насочени към Лазара си Мери. Тълпата бе притихнала, докато ревът на пожара се усилваше. Хората все още героично си подаваха кофи с вода, но усилията им нямаха видимо въздействие върху пламъците. Изведнъж се чу писък и Темперанс видя, някак си отдалеч, как призракът на Сейнт Джайлс измъква майка Хартсис от вътрешността на съседната къща. Беше странна гледка. Майка Хартсис се бореше като обезумяла вълчица, но призракът я държеше здраво над лакътя. Той я тласна към Сейнт Джон, като посочи с пръста си, облечен в ръкавица,
Първо към горящата сграда, а след това към пищящата жена, сякаш нищо не се нуждаеше от обяснение. Чертите на лицето на Сейнт Джон се втвърдиха и той повика двама мотаещи се наоколо слуги да му помогнат да удържат убийцата. След това призракът на Сейнт Джайлс просто изчезна сред тълпата. Никой не се опита да го спре. Трябва да вляза, каза Темперанс, без да се обръща специално към някого, и тръгна напред, но веднага усети здравата хватка на Уинтер. Пусни ме, извърна тя към него умоляващото си лице. Можеше да види сълзите в очите му. Не, сестро. Трябва да останеш тук. Но той ще изгори, прошепна тя, обръщайки се обратно към огъня. Ще изгори, а аз не знам дали ще го понеса. Уинтер не каза нищо повече, дори когато тя падна на колене. Надеждата я напусна, тук, на този кален кълдърм, докато гледаше как любовта й умира. Той беше нейната любов, осъзна тя сега, когато вече беше твърде късно, за да му го каже. Кер беше едновременно по-силен и по-раним, от който и да е друг мъж, когато бе познавала преди. Той видя слабостите й, видя гнева и сексуалните й нужди, и претенцията й, че е по-добра отколкото беше в действителност, и нищо от това не го бе интересувало. Беше странно, винаги си беше мислила, че ще обича някой, който вижда само най-доброто в нея, докато през цялото време беше обичала мъжа, който виждаше всичко в нея, и доброто, и лошото. А сега бе твърде късно. Гърлото й бе раздрано и Темперанс осъзна, че крещи, опитвайки се да изпълзи напред, докато Уинтер спираше. И след това една малка фигурка се появи, излезе от пушека и пламъците. Мери Уитсън пристъпи навън от горящия дом като някакво чудо. Тя видя Темперанс и се затича към нея. Темперанс я прегърна силно, плачейки и целувайки лицето й, притискайки я към себе си прекалено силно в мъката и радостта си. Докато Мери Уитсън не вдигна обляното си в сълзи лице и не каза. Той е все още вътре. Лорд Кер. Намери ме, но ме избута надолу по стълбите. Той е все още вътре. Нещо изхриптя и поддаде и цялата предна половина на къщата се срути надолу. 20-та глава. Отначало валеше леко. След това облаците изведнъж се разтвориха, изливайки се като водопад. Огънят се съпротивляваше, съскайки непокорно и изпускайки огромни облаци пара. Но дъждът беше по-силен, по-неотстъпчив и пламъците започнаха да се смаляват. И насред всичко това една фигура с черно, веещо се на метало изникна от облаците пара, накуцвайки. Темперанс се надигна с вик, останал задушен в гърлото й. Сребристата му коса бе изгубила блясъка си от дима, но това беше той. Беше Кер. Тя се отскубна от Уинтер и се затича, хлъзгайки се по мокрия кълдърън, заслепена от дъжда и собствените си сълзи, летейки към него. Когато го доближи, черна опърлена котка се измъкна изпод пелерината му и се стрелна право към Мери Уитсън. Кер се закашля. Ненавиждам котки. Ридание разтърси Темперанс. Той я грабна, придърпа я под пелерината си и започна да я целува, там под дъжда, пред очите на всички. Обичам те, проплака тя, докосвайки с ръцете си лицето му, косата, гърдите, уверявайки се, че е цял и истински. Обичам те, а мислех, че си мъртъв. Не можех да го понеса. Мислех, че аз ще умра. И през огън ще мина заради теб, каза той дрезгаво. Аз минах през огън заради теб. Тя се задави от изскочилия от гърлото и смях и той я целуна отново. Устата му беше твърда, с вкус на дим и огън и тя никога не бе усещала нищо толкова прекрасно преди, защото той бе жив. Той откъсна устните си от нейните, опирайки чело в нейното. Обичам те, Темперанс Дюс, повече от самия живот. Щеше да продължи да говори, но тя отново го целуна, този път нежно, опитвайки се да му покаже всичко онова, което чувстваше, само с докосването на устните си. Хе-ме, хе-ме. Прочисти гърлото си някой наблизо. Лазарас отдръпна устните си от тези на Темперанс, само колкото да каже. Да, майко. Темперанс примигна. Лейди Кер стоеше до тях, а треперещият и кавалер държеше палтото си над главата и в неуспешен опит да защити елегантната й прическа. Лейди Кер изглеждаше измокрена, премръзнала и болка се четеше в очите й. Кер, прошепна Темперанс.
Той вдигна глава, за да погледне към майка си. Какво има? Ако си приключил с публичната демонстрация на чувствата си, каза Леди Кер, децата имат нужда от грижа, а и там има една луда жена, за която Годрик Сейнт Джон казва, че е подпалила пожара и е убила три жени. Загрижеността ви е трогателна както винаги, поде Кер, но Темперанс стисна ухото му. Ох! Той погледна надолу към нея. За Бога, благородниците понякога бяха такива глупаци. Майка ти беше много притеснена за теб. Кер повдигна едната си вежда. Обичам те, Лазарус. Гласът на Лейди Кер беше ясен и уверен. Но в същото време долната й устна трепереше. Ти си ми син. Може и да не изразявам обичта си по достатъчно видим начин, но това не значи, че не те обичам. Той извърна глава и я погледна удивен. И може би щеше да продължи да стои втренчен и онемял, ако Темперанс не го бе ощипала отново. Ох, погледна я той ядосано. Тя повдигна многозначително едната си вежда. Майко моя! Кер се наведе предпазливо и целуна майка си по бузата. Една мъдра жена веднъж ми каза, че само защото човек не изразява обичта си, това не означава, че не я изпитва. Очите на Лейди Кер се напълниха със сълзи. Означава ли това, че ти също ме обичаш? Едното ъгълче на устата на Лазара стрепна нагоре. Така би трябвало. Не мислех, че слушаше какво ти казвам. Всяка дума, която някога сте произнасяли, прошепна Кер, е гравирана върху сърцето ми. Лейди Кер затвори очи, сякаш бе получила благословия. След това очите й рязко се разтвориха. Да, добре. Какво ще правим с всички тези деца? Темперанс погледна към сиропиталището. Огънят изглеждаше почти изгаснал, но освен тлеещи руини почти нищо друго не бе останало от къщата. Мили Боже! Чак сега тя осъзна, че няма къде да отведат 27-те децата, и макар че сутринта се бе готвила да намери благодетел за сиропиталището, сега вече сиропиталище просто нямаше. Може би биха могли да дойдат в моята къща, поде несигурно Кер. Майка му изсумтя. В къщата на джентълмен, който е Ерген? Не мисля така. За сега повечето ще дойдат в моята къща. И аз мога да намеря място за някой от тях. Лейди Хироу се беше приближила тихо мълком. Брат ми има почти празна къща. Той е в провинцията за през лятото. О, благодаря ви! Темперанс не знаеше как да отвърне на такава щедрост. Аз мога да помагам с най-малките, каза Мери Уитсън. Долната й устна трепереше. Докато си намеря къде да чиракувам. Темперанс нежно положи ръка върху пълната с сажди коса на Мери. Как ти се струва да останеш в сиропиталището, където и да се намира то, и да помагаш в него, докато желаеш? Очите на Мери Уитсън заискриха. Много бих искала, госжо. Добре. Темперанс примигна, за да прогони избилите и отново сълзи. Лейди Хироу се усмихна на двете. Златисто кафявата й коса беше мокра и висеше на фитили около раменете й. Въпреки това изглеждаше изпълнена с достоинство. Когато ви настаним, бих искала да обсъдим строежа на ново сиропиталище. Както и аз, каза Лейди Кер. За момент двете дами се спогледаха. Да е по-голям, как мислите? Каза тихо Лейди Хироу. Определено. Из пространство, където децата да играят? Непременно, отвърна решително Лейди Кер и се усмихна на по-младата жена. Те изглежда бяха достигнали до някакво мълчаливо споразумение. Благодаря ви, каза зашеметено Темперанс. Сега го загази, ехидно промърмори Кер в ухото й. С майка ми и сестрата на Херцог, които да се грижат за сиропиталището. Тя обаче не обърна внимание на закачката му и го прегърна щастливо. Домът имаше не една, а две благодетелки. И ако нямаш нищо против, аз бих искал да допринеса с нещо за сиропиталището. Гласът му беше различен. Тя го погледна и каза. Благодаря ти. За нас, ще е чест и ти да ни бъдеш благодетел. Той я целуна бързо и след това въздъхна. Трябва да се погрижа за това, кимна той по посока на Сейнт Джон, който заедно с двама слуги удържаше майка Хартсис. Тук ли ще останеш? Темперанс му се усмихна. Не. Той въздъхна.
Ако ни извините, майко, миледи. Той направи къс поклон към двете дами. Разбира се, каза леди Хирол. Мисля, че ние трябва да се заемем с децата. Тя повдигна вежди към леди Кер. Майката на Лазара скимна и двете жени едновременно се обърнаха към нея и групата деца. Кер потрепери все едно от лошо предчувствие. Тези двете ще бъдат страхотен тандем. И точно това, от каквото се нуждаем, с задоволство каза Темперанс. Той я прегърна през рамото и двамата се приближиха към Сейнт Джон и борещата се да се освободи майка Хартсис. Сейнт Джон погледна към Кер. Какво става тук? Защо тази жена е подпалила дома? Тя е убила Мар, мрачно каза Кер. Както и брата на Мар, когато се е опитал да я изнудва. Разбрала е, че сме близо до това да я разкрием и предполагам, че е дошла да убие и мисис Дюс. Темперанс погледна към мършавата жена с ненавист. Фалол къщата бяха и всички деца. Щеше да убие много повече хора, освен само мен. Да, не я е интересувало. Кер кимна към Сейнт Джон. Ако претърсим кръчмата и за Джин, може и да намерим доказателства за убийствата. Няма нужда, отвърна Сейнт Джон. Той отметна назад опърпания червен мундир, с който беше облечена майка Хартсис. Отдолу по целите гърди и предницата на роклята имаше ръждиви петна. Мили Боже, прошепна Темперанс, прикривайки уста с едната си ръка. Това изглежда дойде твърде много на майка Хартсис. Тя се впусна напред, врещейки ругатни като истинска луда, каквато несъмнено беше. От силата на атаката и двамата слуги залитнаха напред. Кер издърпа Темперанс зад себе си и отстъпи няколко крачки, за да не може майка Хартсис да ги стигне. Ще я откарам в тъмницата с моята карета, опита се да надвика крясъците на жената Сейнт Джон. Кер кимна. Завържи я здраво. Така ще направя, отвърна Сейнт Джон. Мъжете поеха да изпълнят невеселата си задача. Ела, прошепна Кер в ухото на Темперанс. Мокра си и си замръзнала, както и аз. Да намерим карета, която да ни откара от дома. Но Уинтър. Темперанс се огледа и видя, че брат й помага с суетенето около децата. Уинтър улови погледа и вдигайки ръка, притича към тях. Ще помогна на Лейди Кер и Лейди Хироу да настанят децата, особено момчетата. Те ще останат в къщата на херцога на Уейкфилд и някой ще трябва да ги надзирава там. Трябва и аз да помогна, каза Темперанс. Уинтър положи длан върху рамото й. Няма нужда. Слугите, Нел и аз ще сме достатъчни. Кер кимна над главата на Темперанс. Ще я отведа от дома и ще се погрижа да вземе гореща вана. Уинтър се загледа безмълвно в Кер. И след това му протегна ръка. Благодаря ви. Кер я пое и силно я стисна. Няма нужда да ми благодарите. Уинтър отмести поглед от Кер към Темперанс. Грижи се за нея. Ще го направя, кимна Кер. Уинтър целуна Темперанс по бузата и се затича обратно към децата. А сега да намерим карета, измърмори Кер, а след това направи физиономия, проклятие, забравих да благодаря на Сейнт Джон, че е заловил майка Хартсис. Не беше той, възкликна Темперанс. Лазарас се извърна да я погледне. И тя не можа да се въздържи и се разсмя, звучеше така глупаво след всичко, което се беше случило. Призракът на Сейнт Джайлс я хвана и я изведе, докато ти беше вътре в къщата. Какво? Пред очите на всички? Да, отиде право при Сейнт Джон и му я връчи. Мисля, че всички бяхме прекалено зашеметени, за да се сети някой да го задържи. И Сейнт Джон беше тук през това време. Да, погледна го тя с любопитство. Кер поклати глава. Иска ми се да бях там. Така ще се радвам да открия кой се крие зад тази маска. Темперанс обви ръка около кръста му. Мисля, че това е загадка, която ще трябва да разбулим някой друг ден. Звезда, звезда, звезда. Темперанс сигурно щеше да заспи, докато пътуваха с каретата към къщата на Кер, ако не бе така изпълнена с нервно очакване. Тя му беше казала, че го обича, но имаше и друго нещо, което имаше нужда да му покаже. Затова когато каретата спря пред къщата му, тя го хвана за ръка и мълчаливо го поведе навътре.
Смърдя на дим, опита се да протестира той, докато се изкачваха заедно по импозантното стълбище. Не ме интересува, отвърна тя. Днес за малко да те изгубя. Сърцето й препускаше така силно в гърдите й, че се опасяваше да не припадне. Бе получила втори шанс. Мили Боже, Кери даваше втори шанс. Каквото и да правеше, не биваше да го пропилява. Тя внимателно затвори вратата на спалнята зад тях и застана пред него. Искам. Не, имам нужда да ти покажа колко те обичам, прошепна тя. Мисля за това цяла седмица. За това как ти мислиш, че аз се само унизявам, като правя любов с теб. Той се опита да каже нещо, но тя сложи показалеца си на устните му. Той вдигна вежди. Позволи ми. Тя си пое дълбоко въздух, за да събере още кураж, и преднамерено прокара пръста си по устните му, по челюстта му и надолу по врата му. Моля те, позволи ми. Той остана неподвижен, едва дишайки. Тя знаеше, че му причинява болка, но продължи. Нуждаеше се да го научи, че докосването, и най-вече нейното докосване, не бива да му причинява болка, че то може и да му доставя удоволствие, и единственият начин, за който се сещаше, беше като му покаже. Искам да видя дали ще намеря начин, продължи да го гледа тя, докато развързваше пелерината му, да правя това, без да те наранявам. Няма значение, поклати глава той. За мен има. Темперанс свали на металото от раменете му, слагайки го внимателно до шапката му на стола. Когато се обърна обратно към него, той все още стоеше неподвижно, наблюдавайки я с любопитство. Не направи опит, за да съблече някоя от другите си дрехи. Ти ме излекува. Тя преглътна и постави длани на раменете му. Този път трепването му бе по-леко, сякаш или се стремеше да потисне болката, или бе намаляла малко. Тя се надяваше да е второто. Благодарение на теб отново съм цяла след години на страдание. Искам да сторя същото за теб. Бавно, нежно тя свали връхната му дреха, жилетката и шалчето за врата. Когато започна да разкопчава ризата му, усети треперенето му под пръстите си. За момент куражът й отстъпи. Ами ако налагайки му докосването си, го правеше още по-чувствителен към него? Ако му причиняваше повече болка? После го погледна в лицето. Много добре, каза той. Но да не се разочароваш, ако не се получи. Ще продължа да те обичам, независимо от всичко. Когато го чу как спокойно приема нея и онова, което искаше да направи, тя усети, че очите й се пълнят със сълзи. Каквото и да станеше, бяха заедно и поне това я караше да се чувства по-добре. Малко по малко, дреха след дреха тя го разсъблече при почти пълно мълчание. Когато стигнаха до бельото му, тя бе останала без дъх, а той вече беше с ерекция. Ръцете й трепереха, когато свали и последната дреха. Тя отстъпи назад и се вгледа в него. Застанал така гол, той беше великолепен. Сребристата му коса се стелеше върху раменете му, достатъчно дълга, за да докосва тъмните му зърна. За разлика от косата му, окосмяването по тялото му беше почти черно. На гърдите му между зърната се виеха тъмни кадри под формата на диамант. Твърдият му корем беше гладък, но точно под пъпа му тъмните косъмчета започваха отново и в тъмна линия слизаха надолу до кадриците около мъжествеността му. Краката му бяха дълги и силни, раменете му широки и мускулести. А очите му, мили Боже, очите му! Я гледаха мълчаливо, искрящо сапфирено сини, докато той чакаше следващата изстъпка. Кажи ми, ако стигна прекалено далеч, прошепна тя. Ако те заболи твърде много, ако искаш да спра. Дълбоките му сапфирени очи излъчваха доверие. Добре. Тя постави целите си длани върху голите му гърди и нежно го побутна да седне на леглото. Тя бе подготвена за трепването му в този момент, но не му се поддаде и продължи да държи ръцете си върху топлата му кожа, докато той си поемаше дълбоко въздух. Когато той седна, тя прокара дланите си бавно надолу по торса му, усещайки гладкостта на кожата му, гаделичкащото дращене на окосмяването му. Видя как очите му потъмняха и станаха среднощно сини. Тя спря за миг и след това прокара ръцете си отново нагоре към гърдите му. Толкова си красив, прошепна тя. От толкова време просто исках да погледам голото ти тяло.
Устата му се изви, но той не отвърна нищо. Само си пое въздух и гърдите му се надигнаха и спаднаха под дланите й. Той беше толкова жив и жизнен и за момента беше изцяло нейн. Тя леко го побутна, за да го накара да легне по гръб на леглото. Присви очи, но се подчини. Тя отиде до шкафа с чекмеджетата и започна да търси, докато намери спретнато сгънатите му шалчета. Извади 5 от тях и се обърна отново към голямото му легло. Когато ме завърза, ме принуди да приема любенето ти, без да мога да ти дам нищо в замяна. Искам да сторя същото за теб. Очите му се разшириха, но въпреки това той кимна. Тя започна да завързва десния му глезен към колоната в основата на леглото. Приключи с този крак и го погледна. Дишането му се бе забързало, но очите му бяха спокойни. Тя завърза и другия му крак, а после и двете му китки. Възлите бяха хлабави и тя бе почти убедена, че той би могъл да се освободи, стига наистина да поиска. Но това нямаше значение. Целта беше просто да му придаде чувство на безпомощност. И затова сега тя се приближи към леглото с последното шалче в ръцете си. Сапфирените му очи блестяха, докато тя слагаше шалчето върху тях и го завързваше отзад на тила му. Тя погали с пръсти бузата му. Добре ли си? О, да, прочисти гърлото си той. Гласът му звучеше чувствено. В очакване. Тя се изправи и огледа делото си. Той изпълваше огромното легло. Беше завързала китките му към едната колона. Свитите му фюмруци ръце бяха опънати над главата му и мускулите му изпъкваха над лактите. Шалът покриваше лицето му от веждите до средата на носа. Устните му бяха разтворени в очакване на следващия й ход, а лицето му бе извърнато към нея, сякаш проследяваше движенията й по звука. Тя потрепери, спомняйки си какво бе чувството, когато той бе завързал очите и сетивата й се бяха изострили от тъмното. Гърдите му се повдигаха. Пенисът му лежеше огромен и налят с кръв върху бледата кожа на плоския му корем. Мили Боже, беше станала влажна, само докато го гледаше. За първи път в живота си тя посрещна с радост собствената си възбуда. Притвори очи, ликувайки от усещането за натежалите си гърди, за бедрата си, които се търкаха едно в друго. Това бе тя, независимо дали й харесваше, или не, жена, която искаше и се нуждаеше от секс. Която обичаше секса. И тази нощ щеше да използва тази част от себе си, тази част, която винаги бе презирала, за да излекува мъжа, когото обичаше. Тихичко тя свали и своите дрехи, корсета, роклята, долните поли, чорапите и обувките. Когато свали долната си риза, неговите ноздри се разшириха. Дали можеше да помирише възбудата й? Тя самата усещаше мириса й, лек и остър. Преди щеше да бъде ужасно засрамена от аромата и влагата на собственото си тяло, но сега прогони смущението си. Имаше нужда да е дръзка и да не се страхува да продължи. За момент застана край леглото, без да го докосва, без да се движи, само вдишвайки и издишвайки, усещайки собственото си тяло, наблюдавайки неговото. След това докосна с пръст едното му зърно, както веднъж той бе сторил с нея. Гърдите му се надигнаха при допира, но не издаде звук. Обичам те. Тя описа кръг около зърното му, което беше малко и тъмно на фона на бледата му кожа. От докосването и зърното стана по-грапаво. Тя също си поедах, усещайки леко стягане в гърдите. Беше се оставил на нейната милост, този физически и емоционално могъщ, самотен мъж. Ако тя сбъркаше с някое свое движение, можеше ужасно да го нарани. Тя вече знаеше, че наистина притежава силата да го нарани, и това знание беше едновременно удивително и странно. Някак си, по някакво чудо тя имаше значение за него. Целия. Тя се наведе напред и постави устните си върху гърдите му, целувайки го, галейки го с уста, опитвайки се да му предаде онова, което чувстваше. Близна зърното му, очерта кръг с езика си, вкусвайки мъжа, вкусвайки кер. Тя пое това малко парче плът между устните си и нежно, внимателно го захапа, вслушвайки се, докато дъхът му се ускорява. Мисля, че те обичам от онази първа нощ, когато се появи ненадейно във всекидневната ми. Нейният дъх се ускори, но това не беше достатъчно. Изобщо не беше достатъчно.
Тя се покатери на леглото и яхна бедрата му, но когато той се изпъна нагоре, тя не му обърна внимание, а се смъкна по-надолу, докато не стигна малко над коленете му. Или може би от онзи път, когато ми говори толкова безсрамно в каретата си. Тя се излегна върху него, като гърдите й се притиснаха към тялото му точно над горещия му пенис, а ръцете й бяха прострени от двете страни на торса му, докосвайки го с колкото може по-голяма част от тялото си. Спомняш ли си? Да, да, просъска той. Тя усети потреперването на тялото му, знаеше, че го наранява дори с леко докосване, но въпреки това се притисна още към него. Тя облиза гърдите му, усещайки сълзи да напират в очите й, докато усещаше силните удари на сърцето му под устните си. Причиняваше му болка и ненавиждаше този факт, но в същото време тя го нараняваше с всичката любов на света. Спомняш ли си за какво ми говори? Как ме описа, коленичила пред теб? Той потръпна. Тя пусна надолу косата си, оставяйки я да се разпилее по гърдите му, докато целуваше кожата около пъпа му. Лек звук се откъсна от устните му, може би стон, но тя не спря. Продължи с език към слабините му, ближайки го като котка. Тя се изви още по-надолу по него, опъвайки изцяло краката си по дължината на неговите и оставяйки ходилата си да провиснат от леглото, а гърдите си да легнат върху твърдите му бедра. И какво ще направя, ако коленича пред теб? Цялото му тяло притихна. Внимателно, старателно тя прокара език по твърдия му член, усещайки го да пулсира под езика й. Тя го облиза от всякъде, но не го пое в устата си. Дишането му бе станало накъсано, но тя не знаеше дали е от възбуда или от болка. Може би вече нямаше значение. Бях толкова възбудена от думите ти, прошепна тя. Толкова засрамена и в същото време така възбудена. Ти разтваряше един нов свят за мен. Свят, в който можех да съм свободна. Искам и ти да си свободен. Тя постави главата си между бедрата му и целуна тестисите му, нежно, галевно, вдишвайки мъжкия му мускус. След това извърна лице и прокара устни надолу първо по едното му бедро, после по другото, като не остави недокоснато нито парченце от кожата му, нито късче плът необичена. Когато достигна до стъпалата му, големи, но с изненадващо елегантни извивки, собствената й нужда се бе пропила в цялото й тяло. Той вече не трепереше, но когато тя погледна към горната част на леглото, видя, че юмруците му са се сключили така силно около пръчките на таблата на леглото, че се побоя той да не ги счупи. Сега. Тя се приплъзна нагоре по него, хващайки се с едната си ръка за рамото му и използвайки другата, за да го насочи навътре в нея. И двамата изпъшкаха при проникването му. Обичам те, изстена тя. Сълзите й преляха, когато го пое надълбоко в себе си. Тя повдигна задника си, позволявайки му да се измъкне веднъж и след това отново се изви надолу върху него. След това го покри с тялото си като одеяло, притискайки колкото може по-голяма част от плътта си към неговата. Усети, че трябва да свие краката си по край горния край на бедрата му, за да го задържи в дълбините си, но успя да се разстели върху почти целия му торс. И след това остана легнала неподвижно, с глава върху гърдите му, с горещия му член в себе си, слушайки прескачащия ритъм на сърцето му под ухото си. Той пъшкаше под нея. Тя леко повдигна глава и прокара устни по издадената му челюст, опитвайки се да го успокои. Всичко наред ли е? Но той не можеше да й отговори. Ръцете му все още бяха свити в юмруци, мускулите над лактите му се бяха стегнали. Тя остана загледана в пръстите му, които се заприсвиваха около шала, чакайки да види дали ще се освободи, усещайки твърдата му издълженост вътре в себе си да пулсира с живот. Когато след известно време той все още й позволяваше да лежи върху него, тя се раздвижи. Нежно въртеливо движение с бедрата, леко повдигане и спускане, като вълни, блъскащи се в скала. Тя облиза шията му, издавайки тих напевен звук, излъчвайки спокойствие, докато го любеше. Той едва помръдваше в нея. Тя искаше, нуждаеше се, това да продължи. В същото време желанието й нарастваше.
Тя се притисна още по-силно към него, използвайки неговото тяло, за да си достави удоволствие, докато в същото време се опитваше да му предаде всичко онова, което той значеше за нея. Той издаде звук, може би ридание, и тя затвори очи, отърквайки влажното си лице в челюстта му. Темперанс. Той отмести лицето си, улавяйки устните й. Мили Боже, Темперанс. Тя с готовност го целуна, позволявайки му да вкара езика си в устата й, позволявайки му да поеме контрола. Движенията й се забавиха, докато тя остана само да пулсира върху него, съсредоточавайки се върху члена му, изпълващ я изцяло, върху таза му, притискащ се от вътрешната страна на бедрата й, върху езика му в устата й. То започна постепенно, естествено, като зазоряването на слънцето, една топлина, надигаща се от центъра и разпростираща се по цялото й тяло. Тя почти не забеляза какво се случва, докато не се стегна отвътре, ридайки безшумно и притискайки се към устните му. Тя го усети да потръпва вътре в нея, усети как всичките му мускули се стегнаха под нейните. Тя знаеше, че и той достига до върха си и продължи да го целува. Нежно. Меко. Казвайки му за всичко, което изпитваше, само с тялото си. Той се отпусна, спазъмът му от шумя, докато тя продължи да лежи върху него с тяло, мокро от течностите и на двамата, а чувствителността й, изострена до краен предел. Успя да намери сили, за да се пресегне и да развърже ръцете му. След това сгуши главата си под брадичката му и остана да лежи тихо, докато членът му все още бе вътре в нея, и прошепна. Обичам те, Лазарус Хантингтън. Обичам те. Звезда, звезда, звезда. Все още ли те боли, когато те докосвам? Попита Темперанс малко по-късно. Двамата с Кеър се бяха изкъпали, вечеряли и отново правили любов и сега се бяха излегнали голи на леглото му. Тя лежеше на една страна, с крака, преплетени в неговите, прокарвайки длан по гърдите му. Сякаш не можеше да се насити да го докосва. Кеър извърна главата си и сапфирените му очи срещнаха нейните. Не, докосването ти вече не ми причинява болка. Мисля, че ти наистина ме излекува. Кожата ми леко изтръпва, но усещането не е болезнено. Той взе дланта и в своята и потърка пръстите и в зърното си. Всъщност е точно обратното на болка. Щастие застрои през нея като златиста светлина, но лицето й остана сериозно. Сигурен ли си? Може би трябва да продължим да проверяваме? Устните му се извиха дяволито и той приближи пръстите й до устата си, целувайки всеки от тях бавно и внимателно, докато Темперанс почти започна да се гърчи. Това някакво предизвикателство ли е, госпожо? Тя сведе ресници свенливо, докато сърцето й биеше участено от флирта им. Може би. Тогава ще се постарая да не ви разочаровам. Гласът му беше станал сериозен и когато тя отново погледна нагоре към него, лицето му бе изгубило закачливостта си. Никога не искам да те разочаровам. Няма, прошепна тя. Той затвори очи сякаш от болка. Не мисля, че аз съм мъжът, когато би избрала сама. Тя положи дланта си върху бузата му. Защо казваш това? Очите му рязко се отвориха и той изведнъж се изтърколи и я притисна под себе си. Защото съм егоист, суетен и користен, по нищо не приличам на теб или на мъжете от твоето семейство. Не си мисли, че не съм наясно с този факт. Не те заслужавам, Темперанс, но това няма значение. Ти ми каза, че ме обичаш, и няма да ти позволя да си промениш мнението, сега или когато и да било. Той и тежеше отгоре, краката му бяха между разкрачените и бедра и тя бе наясно, че има ерекция и отново е готов. Това беше стойката на човек с власт, на човек, решен да наложи волята си. Но тя погледна нагоре към него и нежно се усмихна. Какво те кара да мислиш, че не аз съм те избрала? Тъмните му вежди се сключиха. Какво? Тя прокара пръстите си през великолепната му сребриста коса. Ти си точно това, което искам, от което се нуждая. Ти си честен и силен, и безстрашен, и правиш и мен самата безстрашна. Не ми позволяваш да се крия зад извинения и претексти, караш ме да се изправям срещу самата себе си, както и срещу теб. Обичам те, Лазарус. Обичам те. Тогава се омъжи за мен, каза яростно той.
Тя се задъха, възможността да бъде щастлива трептеше във въздуха толкова близо, че тя почти можеше да се пресегне и да я докосне. Но... Майка ти... Той повдигна арогантно едната си вежда. Какво майка ми? Темперанс прехапа устни. Аз не съм благородничка, нищо аристократично няма в мен. Баща ми беше пивовар. Със сигурност нито майка ти, нито останалата част от висшето общество биха одобрили брака ти с мен. След пожара вече дори нямам нищо мое, освен дрехите, с които бях облечена. Хе-ме, това не е съвсем вярно, каза провлачено той и сапфирените му очи сякаш излъчваха сияние в сенките отпуснатите около леглото завеси. Имаш много красиво пяно. Така ли? Така, каза той и я целуна по носа. Поръчах го преди две седмици като подарък изненада и понеже не го доставиха преди огъня. Не са го доставили, нали? Не. Виждаш ли, каза надменно той. Имаш пяно и пълен комплект дрехи и това е напълно достатъчно за зестра, за да се омъжиш за мен. Но пяното е от теб. Темперанс не успя да сдържи усмивката, която се разля по лицето й. Пяно? Лазарас може и да казваше, че е егоист, но това бе най-милият подарък, който някога бе получавала. Мисис Дюс, няма значение откъде е дошло пяното, отвърна Лазарас. Факт е, че го притежавате. А що се отнася до висшето общество, могат всички да отидат да се обесят. Обзалагам се, че клюкарите ще бъдат най-скандализирани от това, че съм намерил дама, която да се съгласи да стане моя съпруга. Ами майка ти. А майка ми без съмнение ще бъде изключително щастлива, че изобщо съм се оженил. Но... Той се притисна рязко към влажните игънки и тя изгуби способност да възрази, както смяташе да направи. О! Тя вдигна поглед и го видя толкова близо с сребристата му коса, падаща като завеса от двете страни на лицето й. Ще се омъжиш ли за мен, мисис Дюс, прошепна той, за да ме спасиш от живот, изпълнен с самота и лишен от ласки? Да, ако ти ме спасиш от безрадостен живот, изпълнен само с работа и покорство. Сините му очи пламнаха и в следващия миг той я целуваше страстно. Отдръпна се само колкото да й каже. Значи ще се омъжиш за мен, сладка моя мисис Дюс. Да, разсмя се тя. Да, ще се омъжа за теб и ще те обичам до края на дните и на двама ни, скъпи мой лорд Кер. И щеше да каже още нещо, но той отново я целуваше и вече нищо друго нямаше значение така или иначе. Единственото, което имаше значение, беше, че той я обича и че тя го обича. И че се бяха намерили. Епилог. Три седмици по-късно. Сутрините бяха най-трудни за Сайлънс. Все не успяваше да намери достатъчно основателна причина да стане от леглото. Лежеше и гледаше тавана на стаята. Уилям бе заминал в открито море преди 4 седмици и все още нямаше писмо от него. Това не бе така необичайно, но натрапчивото чувство, че по време на това си плаване изобщо няма да й пише, беше. Конкорд не й говореше, с изключение на едно получаващо я писмо, която тя изгори, защото ако го бе прочела до край, то щеше да унищожи всякакво сестринско чувство, останало у нея към него. Никой не бе чувал нищо за Еса. Сайлънс въздъхна и се изтърколи настрани, лениво наблюдавайки една муха да бръмчи по край прозореца на спалнята. Темперанс щеше да е щастлива, ако отидеше при нея и помогнеше с подготовката за сватбата. Тъжното обаче беше, че щастието, което Темперанс бе открила с лорд Кер, контрастираше така потискащо спрямо отчуждението на Сайлънс от Уилям. И ревността, която изпитваше към собствената си сестра, караше Сайлънс да се чувства нищожна, грозна и огорчена. Уинтер дойде на два пъти, за да помоли по неговия спокоен, търпелив начин за помощта и с сирачетата, но... Чу се потропване по вратата. Сайлънс се заслуша. Потропването беше доста силно, щом го бе чула чак в спалнята. Кой ли можеше да е? Не дължеше нищо на търговците и не очакваше гости. Може би беше Уинтер, дошъл отново да я увещава. Тя се сви в завивките. Ако беше Уинтер, не искаше да го вижда. Тък му реши да се престори, че не си е вкъщи, и го чу. Слабо мяукане. Хе-ме, това беше странно. Котка ли имаше пред вратата й?
Тя стана и тръгна с провлачена стъпка към вратата, открехвайки я едва-едва, защото все още бе подолна риза. Нямаше никой, или поне така си мислеше, докато не чу отново звука и погледна надолу. В краката имаше кошница, а в нея лежеше бебе, точно като Мойсей, само че без тръстиките наоколо. Сайлънс се намръщи и бебето в отговор също се смръщи, надъхвайки ядрото си и умруче в устата си и почервеня. Тя не знаеше много неща за бебетата, но беше наясно, когато някой е на път да се разреве. Бързо се наведе, вдигна кошницата и затвори вратата зад себе си. Остави кошницата на масата и взе на ръце бебето, оглеждайки го, или по-скоро нея, както се оказа. Момиченцето беше облечено с рокличка и корсажче и беше доста хубавичко, с тъмни очи и тънка кадрица тъмна коса, подаваща се изпод шапчицата му. Не приемам посетители преди два след обед, измърмори Сайлънс на бебето, но то просто замахна си умруче, почти оцелвайки я по носа. Сайлънс погледна вътре в кошницата и намери в нея захабен сребърен медальон с формата на сърце. Това твой ли е? Попита тя бебенцето, докато несръчно отваряше медальона с една ръка. Вътре имаше парче хартия с думата Дарлинг звезда, написана на него. Това беше всичко. Тя претърси кошницата и дори извади и изтръска одеялцето, върху което беше лежало бебето, но не намери повече улики за самоличността му. Звезда от английски, Дарлинг, скъп, любим, любимец, мило същество. Б. П. Р. Защо някой би оставил бебе на моя прак? Зачуди се тя на глас, докато момиченцето търкаше венците си си умруче. Детето изглеждаше щастливо, че е в обятията на Сайлънс. Може би майка му знаеше за връзката и с сиропиталището? Ами тогава най-добре да те отведа при Уинтър, каза решително Сайлънс. Изведнъж тя намери причина да стане тази сутрин. Почувства почти въодушевление. И понеже аз те намерих, мисля, че е най-правилно аз да ти дам име. Бебето повдигна веждички, сякаш задаваше въпрос. Сайлънс и се усмихна. Мери Дарлинг.